9. Направо подскачам надолу по улицата. Винаги си казвала, че вървя като баща си, сякаш нещо ни повдига нагоре, сякаш едва докосваме земята, и че преди да различиш лицата ни, ни познаваш по походката, която е невъзможно да бъде объркана. Още си спомням колко се ядоса, когато един ден, докато бях съвсем в края на първата си бременност, ме видя да се движа не чак толкова грациозно. Не ми казвай, че сега заради някаква си бременност ще престанеш да ходиш, както си ходила цял живот. Само ако можеше да ме видиш в този миг, щеше да разбереш, че съм се понесла към някой мъж. Никога не си ме спирала. Смяташе, че любовта оправдава някои чудновати постъпки, които при други обстоятелства би заклеймила. Ако сервитьор бе объркал сметката или излял супата върху теб и ти, докато се оплакваш на управителя, разбереше, че е влюбен, само с теб споделяха толкова лични неща така бързо, го подглеждаше дружелюбно и казваше, а, добре, в такъв случай. И продължаваше да обядваш със същата невъзмутимост и соплисканата със супа пола. Но ако някой в твое присъствие изречеше с цялата си убеденост информация, която се окажеше грешна, или закъснееше за среща, го подглеждаше стъписано и никога повече не възстановяваше уважението си към него. Цял живот се борих за уважението ти и не знам дали си го извоювах. Продължавам постоянно да закъснявам. Внезапно забелязвам, че седри крачки към мен се е запътил красивият непознат. Саме и върви леко приведен напред, което е привично за високите и слаби мъже, като че ли се пазят от невидим вятър, защото по върховете, които те обитават, винаги брулят ветрове. Аз ходя толкова бързо и съм толкова изнервена, че без да искам, губя едната си джапанка. Връщам се да я обуя тъкмо на време, за да видя, че той го е забелязал и се усмихва развеселен. Отново с Богом на фем фатале, която ми се иска да бъда. И аз му се усмихвам и докато се разминаваме, той подшушва, довиждане, пепеляшке. Мисля си, че този път бих могла да спра и да му предложа да идем да пинем нещо и да се напием и въодушевено и накъсано да си разкажем животите, да докосваме разсеяно ръцете и коленете си, да се гледаме в очите една секунда повече от общо приетото и да се целунем, после да се изчукаме задъхано в някое скрито местенце в селото, както когато бях млада, да се влюбим един в друг и да пътуваме, и да сме винаги заедно, и да спим прегърнати, и да имаме още няколко деца, и в края на краищата да се спасим, но продължавам да крача, без да се обръщам назад. Ако мъжете знаеха колко често жените превъртаме този филм в главите си, не биха се осмелили даже и огънче да ни поискат. Санти е седнал срещу входа на църквата. Толкова се радвам да го видя, че почти не забелязвам, че е отслабнал от последния път, че изглежда изморен и отново пуши канабис. Поглеждаме с сияйните си очи и с широката си усмивка. Почернял си. Аз съм си черен, отговаря той. Ти как си? Добре. Замлъкваме за няколко секунди. Гледаме се и се усмихваме, обзети от внезапна срамежливост, без да знаем какво да си кажем, сякаш самият факт, че отново сме застанали един срещу друг, е най-невероятното нещо на света. А децата? Добре са. Радостни, че са тук. Липсва ли им баба им? Предполагам. Те я обожаваха и си изкарваха страхотно с нея, но нищо не казват. Добре възпитани са и са много дискретни. Като майка си. А твоите? Добре ли са? Щастливи са. Трябва да видиш как плува по-големият, направо е изумителен. Но напоследък имам чувството, че по цял ден им крещя за нещо. Виж ти. И на колко години стана по-големият? На 10? На 9. Много си красива. Благодаря. Ти също. Ще ми дадеш ли една цигара? Леко докосва ръката ми, докато се протяга с запалката, за да ми запали цигарата. И с този жест излизаме от двора на гимназията и сваляме фината кожа на недодялани и влюбени тинейджери, за да влезем отново в същността си на двама луди възрастни си с хабена кожа, въвлечени в дълга незаконна връзка. Нямам много време. Казах, че отивам да купя цигари. Исках само да те видя. Да разбера как си. Но трябва да бягам. Нямаме ли време да идем да пинем по едно питие? Не. Много ми се иска, но приятелите ми спретнаха едно мега барбекю на плажа и всеки момент ще забележат, че съм изчезнала. Той също се преструва, че не вижда разочарованието в очите ми. И кога ще се видим пак? Настоявам аз. Ами не знам. Някой от тези дни. Идиот. Казах ли ти вече, че си много красива тази вечер?
Пуша мълчаливо. Той ме хваща за колана на панталоните, повдига ги и ги захваща за кръста. След това ме обръща, сякаш съм марионетка, за да ми види задника. Ще успея ли някога да те накарам да си обуеш панталон, който да е твоят размер? Съмнявам се. А защо не, Клин? Ще изглеждаш зашеметяващо. Да. Може да е кожен. И двамата прихваме да се смеем. Добра идея. Още утре ще си купя. Целуваме, без да пусне панталона ми. Не искам да ми се сърдиш. Разбираш ли? Не понасям да си ми сърдита. Разболявам се. Да, бе, на смъртно легло. Смей се ти, смей се, но е истина. Не съм ти сърдита, казвам аз. Но мислено вече съм започнала да броя минутите, които остават, преди да си тръгне и да ме остави сама, и споменът за смъртта ти отново да ме връхлети и всичко да започне от начало. Цялата любов на приятелите и децата ми не е достатъчна, за да устоя на агресията на липсата ти, имам нужда да се хвана здраво за някой мъж, за да не изхвърча във въздуха. Твърдят, че повечето жени търсят баща си у мъжете, но аз търся теб и го правех дори и докато беше жива. Всеки непочтен психиатър би се замогнал с мен, но моят се е заинатил, че трябва да си намеря работа. За какво мислиш? Една минута си тук, а на следващата отлиташ някъде надалеч. Мисля си, че съм изморена. От какво си изморена? Не знам. От всичко. От деня. От лятото, което е много изморително. Струва ми се, че имам нужда да се наспя. Даваш ли си сметка, че никога не сме спали заедно? Добре де, само един път, в началото. На следващия ден ти направих закуска. Не си спомням. Но много бих искала да спя с теб. Искам да кажа, наистина да спя. Но ще има среднощно изнасилване. Само че няма да е изнасилване. Той се сбогува и както винаги не се уговаряме нищо. Оставам да поседя още малко на входа на църквата. Дочувам купонджи и скотош умолене на селото, което ври и кипи в разгара на лятото, и се питам кой ли е цар сега в Ла Фронтера, коя ли банда другирани от качалки ще иде да гледа изгрева на Кап де Креус и дали шу от първо римско стей ор шу от първо римско гол продължава да е последната песен, която пускат в Елостал всяка вечер, преди да затворят. Първият ореол, който губим и който вероятно е невъзможно да си върнем, е ореолът на младостта, този от детството не се брои, защото като малки не осъзнаваме с какво изумително съкровище от енергия, сила, красота, свобода и наивност ще се здобием само след няколко години, което най-големите щастливци сред нас ще пропилеем до последната прашинка. Всички са си легнали, когато се прибирам вкъщи. Внимателно се вмъквам при София и малкия Дани, които спят в стаята с леглата на два етажа. Цялата ни лятна вила прилича на колониална къща, голямата дървена маса, около която се събираме, за да закусим, щом се събудим, и да споделим радостта си, че сме заедно с приятелите още от ранно утро, по пижама или по бански, с гореливи очи, с махмурлук или изкрящи от свежест, смеем се на нещата, които сме правили предишния ден. Приготвяме мляко с какао за децата и се разправяме дали е прекалено рано за една бира, къпането на смени, воят на последния, на когото му се е паднало да се изкъпе с студена вода, защото топлата е свършила, нанизатото вехтели и корави от солта в морето хавлиени кърпи, които се сушат на слънце, стаите с легла на два етажа, за да се пести място и за да могат да се поберат всички възможни приятели. Пъхам се в леглото на София. Не ми се спи, подшушвам и в ухото. Какво? Какво? Какво става? Дани. Сепва се тя и ме удря с ръка. Не, не, аз съм. Току-що се прибрах. Как мина? Казва тя, сваляйки превръзката си за очи от розов сатен, и се изправя леко. Добре, добре. Както всеки път. Поговорихме си малко и после той трябваше да си ходи. Ясно. И сега не ми се спи. Разбирам. Нормално е. Като не сте могли да се опънете. Несъстоялият се секс много разбужда. Обаче аз се мъчих цял час да приспя Даниел, не съм се мляскала с никакъв пич и ми се спи. Дани мърда в леглото. Ако го събудиш, ще те убия, прошепва София. Къде седя на летният ти дух? Спи, отвръща тя, докато отново си слага превръзката за очи на лицето. Оставам още малко да лежа до нея и чакам да си спомни, че съм бедно сираче, което има нужда да му обръщат внимание, но след няколко минути Дани спира да се върти и тя захърква нежно. Отивам си в стаята. Чудя се какво ли прави мистериозният непознат. Може би същото като мен.
10. На следващата сутрин ме събужда кучешки лай. Оставам си сгушена в леглото и си мисля, че шумът идва от улицата. Сигурно е крал, казвам си, който е дошъл да ме търси. По едно време бяхме събрали 5 кучета в къщи, нашите 3, кучето на момичето, което ни помагаше в домакинството, чиято стопанка на практика беше ти, защото ти го беше прибрала и спасила и се грижеше за него. Спомням си как излизаше навън с каишка в чантата, в случай че се натъкнеш на някое загубено псе и кучето на някой от твоите гости. Същинска недосегаема глутница, която те забавляваше и представляваше паралелен кортеж, освен този, съставен от приятелите ти. Всъщност, ако някой гост се осмелеше да се оплаче или да направи кисела физиономия заради набезите на кучетата или, по-лошо, да каже, че го е страх, незабавно биваше жигосен като сноп и пълен тъпак и никога повече не получаваше покана, освен ако дарбата му да играе покер не му помогнеше да си издейства височайшето ти позволение. Спомням си една много достолепна госпожа, която често идваше на комарджийските ви сбирки. Ти й приготвяше чиста и безупречно сгъната хавлия на кърпа и я слагаше на облегалката на стола и, за да може тя да завие краката си и по този начин да се предпази от докосването, лизането и съмнителната хигиена на кучетата ти. Тогава чувам гласището на Гием. Току-що е пристигнал с Патум. Още преди да дръпна пердетата, знам от светлината, която се просмуква през плата, че денят е прелестен. Днес ще отида на гробището да те видя. Обличам си една от измачканите копринени рокли, омотани сред останалите ми дрехи, които се намират в крехко равновесие върху единствения стол в стаята. Дрехите, основното ми хоби, също вече не ме развличат. Въпреки горещината имам желание да купувам само дрехи, които ме покриват и галят. Така или иначе те винаги са били заместител на секса или опаковка, благодарение на която можеш да го получиш. Вероятно всичко би могло да бъде заместител на секса, храната, парите, морето, властта. Отмествам малко завесата и позволявам на лятното слънце, така младо и нахално, точно както си го спомням от детството, да се разлее из стаята. Гием не е дошъл с празни ръце, а се е натоварил с цял кашон, пълен с зеленчуци. Бързо, Урсула! Скри ги, преди Бланка да ги е изхвърлила всички на буклука, че много добре я познавам, казва той, като ме вижда. Колко е хубаво, че си тук. Отговарям аз и го прегръщам. Да, защото така ще имаш още един човек, когото да тормозиш, нали? Наистина се радвам да го видя. Той никога не би ме навлял в старчески дом. Преди, за да съдя за някого и да преценя дали мога да му се доверя или не, се питах дали в окупирана Франция той би бил колаборационист, сега огненото изпитание е дали би ме оставил в старчески дом. Или дали би ме изпратил на кладата за вещерство. Ти винаги казваше по този особен и типичен за теб начин едновременно да ме обиждаш и ласкаеш, че ако живеех през средновековието, не бих изтраяла и 5 минути. Децата са на горния етаж и закусват пред телевизора. Гледай колко е часът и какво хубаво време е навън, а те още гледат телевизия. Възкликва Гием. Урсула, която току-що си е взела душ и кожата и косата и блестят, си е облякла една от прилепналите по тялото блузи на тропическа тематика, смее се и пие кафе спокойно. За хората, които не обичаме да ни прислужват, хубавото на Урсула е, че с нея сякаш нямаме обслужване. Елиса се появява на вратата на кухнята с порцеланова чаша и припечени филии в ръце, последвана от Дамян. Откакто пристигнахме в Кадакес, не съм я виждала и за минута сама. Как си, прекрасна? Поздравяваме тя. Оставила е разкошната си коса пусната и си е облякла бяла рокля с презрамки. Лакирала си е ногтите на краката в червено и като аксесуар към сребристите сандали си е сложила наглезена гривна с малки звънчета. Явно продължаваме на карибска вълна, мисля си развеселена аз. Елиса много обича дрехите и си сменя стила всеки път, щом си смени и гаджето. Въпреки че в някои дни най-много ми се иска да изляза гола на улицата, каза ми тя веднъж с чистата невинност на красивите и освободени от задръжки, жени, които са наясно, че красотата е като рокля и че никога не остават наистина голи. Дамян е с сиви дънки, отрязани до коляното, стара тениска, морско-сини гуменки и чорапи в същия цвят и невероятната бронзова гривна с тюркоаз, която винаги носи. Няколко пъти съм се опитвала да му я открадна, но той твърди, че не може да си я свали.
Разказа ми, че си я е сложил като тинейджер, още преди да избяга от клуба, и когато след известно време се опитал да я махне, защото му я подарило някакво гадже и връзката им приключила, ръката му била пораснала и гривната не минавала. Запознах се с Дамян преди много години, още преди да срещна Елиса, чрез наш общ приятел на представянето на една антология на млади кубински поети. Той е дискретен, миролюбив, учтив, мил и купонджия, обича жените, алкохола и дрогата, но никога не съм го виждала да се перчи с нито едно от трите неща. Мисля, че е свястно момче, макар че това никога не се знае, докато не ти се наложи да помолиш някого за услуга, докато не дойде моментът да заеме страна рано или късно идва, но той гледа хората в очите, държи се еднакво с всички и никога не съм го чула да критикува някого. Повече обича да се смее, отколкото да говори, и когато продума, той, за да разкаже някоя сложна политико-социална история, която никой никога не разбира. Не бих се очудила, ако е един от онези, които вярват, че стъпването на човека на Луната не е нищо друго, освен монтаж. Той е висок и слаб, но в същото време пухкав и закръглен, с заоблени черти, като полегат хълм, не е никак ръбест, като мъжете, които аз харесвам, у него няма нищо болнаво, нито остро и издължено, нито поражен ческо, не се забелязват на пръв поглед скрити бури, небосводът, който го обкръжава, достига едва до тавана, най-вероятно на спалнята. Елиса, разбира се, го възприема като бог от планината Олимп, като опасен хищник, Дон Жуан, който според нея е преживял любовни авантюри с половината град. Когато се влюбиш, макар тя упорито да твърди, че не е влюбена, че той е само любовник, което е още един знак, че наистина е хлътнала, нищо, което мислиш за възлюбения си, не съвпада с действителността, особено що се отнася до физическата му привлекателност. Би било добре да можехме да го помним за следващия път, но любовта има свойството да занулява всички броячи и с малко късмет следващият отново се оказва най-красивият, секси, умен, забавен и удивителен мъж на света, дори и да е глуповат и леко изгърбен. В това време София се връща от селото, влачайки Дани из бутилка френско шампанско в ръка. Сложила си е безумна сламена шапка, украсена с черна панделка, която прилича на обърната на обратно фунийка за сладолет с отрязан връх, огромни слънчеви очила и дълга черна рокля с презрамка около врата, която подчертава изваяните й рамене и ключици. Вижте какво намерих в селото. Забива поглед за няколко секунди в ГИЕМ и аз виждам как в очите й бързо се изреждат изненада, любопитство, интерес и радост. Шампанско, а? Казва той, гледайки я с насмешка. По-добре щеше да е да беше донесла бутилка уиски. Шампанското е за тъпи сноби. Нали така, Урсула? Урсула се смее. Не знам, господин Гием, аз не пия. Да, да, отговаря той. В тази къща трябва да отбелязваме нивото на бутилките с химикалка на стената, преди да идем да си легнем, защото иначе на следващия ден всички знаем какво следва. Купих го, защото съм ужасно разстроена. Току-що научих, че е починал гинекологът ми. О, казвам аз. Съжалявам. Голямата потия. Сяда на масата видимо съкрушена и остава замислена известно време. Не знаех, че е толкова привързана към гинеколога си. Чудя се дали ще ми отнеме позицията на опечалена. Давате ли си сметка? Изведнъж възкликна тя, вдигайки глава. Той е първият мъж, бъркал с ръка в оная ми работа, който умира. Въздъхвам с облегчение. Така е, остаряваме, подмята Елиса философски. Аз се чувствам фантастично, казва София. По-добре от всякога. Хайде, Пош, подай ми бутилката, за да я сложа в камерата, намесва се Гием. Видяхме колко си разстроена. Как ме нарече? Пита София с очи като палачинки. Пош, сещаш ли се, онази надутата от Spice Girls, пояснявам аз. София избухва в смях. Много странно. Аз изобщо не съм надута. Странна е шапката, която носиш, казва Гием. Добре. Кой иска да се вози на лодка? Деца, деца, готови ли сте? Тръгваме след 20 минути. Пош, иди да си облечеш банския. Нищо на света не ти харесваше повече от това да плаваш с лодка. Когато събера смелост отново да отворя албумите с снимки, които ми подари за последния рожден ден само няколко дни преди да умреш, бях ти казала много пъти, че не искам нито една от безценните фигурки, книги или картини, които притежаваш, че единственото, което желая, са поредицата семейни фотоалбуми,
чието начало постави дядо ми, а ти продължи традицията. После дойде вкъщи, влачейки с огромни усилия и с помощта на гледачката огромен лилав куфър, натъпкан с албуми, неоспоримото доказателство, че сме били щастливи. Та щом събера смелост, ще потърся една от снимките, на която си наруляна Тороруд, усмихната, с коса, пълна с вятър и сол, и ще я сложа на етажерката с фотографиите до тази на татко. Не го правя, защото все още не си спомен, предполагам, че подлото и безпощадно време ще се погрижи за това. Гием си е нахлупил стара моряшка шапка, която е намерил в гаража, и направлява малката войска, запътила се към кея по застланите с камъни улици под невъзмутимия поглед на църквата, която блести под слънчевите лъчи, и по край къщите, строени като армия послушни войници, образуващи компактна и хармонична маса наоколо, нарушена на някои места единствено от изкрящата циклама на бугенвилиите и увехналата зеленина на някое дърво. Зад селото се издигат планини, залесени от край време с маслинови дръвчета, които го изолират от останалия регион и в продължение на векове са го превръщали в своеобразен остров. Морето, покорно и бясно, тъжно и възторжено, буйно или свенливо, осеяно с лодки или празно и изморено, изглежда засвидетелства вежливостта си към едно място, което нито времето, нито ордите туристи са успели да унижат. Децата с спасителните си жилетки в оранжево, същия цвят като на шамандурите, които плуват, пръснати из морската шир, безропотно чакат на кея до Гием и Патум да дойде лодкарят и да ни закара до нашата шамандура. Уго и Пепси шушукат нещо, а Каролина се мъчи да опази малката Нина да не се хвърли във водата, докато ние отиваме да купим няколко бири. Гием моментално се сприятелява с лодкара, който му дава телефонния си номер, за да му се обадим, щом пожелаем да се върнем. Пош, подсети ме като слезем в селото днес след обед, да му купя една бутилка ром. Морето е като тепсия и блести, сякаш всички звезди от предната нощ са паднали в него. Потапям ръката си във водата и я отпускам, позволявайки на скоростта да я влачи, усещам течението между пръстите си, три пенести линии, оставящи дира, която изчезва веднага. Виждам, че на дъното се движат дребни сиви рибки, наподобяващи малки призраци, плажът, човешката дъга, смеховете, крясъците и плисъците бързо се отдалечават. Подредени в редичка, Гием ни приканва да се качим на лодката и ни показва къде да седнем. След това с помощта на Едгар вади греблото, застава в средата на лодката, намества си добре моряшката шапка и започва да ме имитира. Така, деца, никой да не мърда от мястото си, защото лодката може да бъде опасно нещо. Леко, леко, че ще паднеш в морето. Къде е котвата? Във водата е. Я да видим дали не се е забила в скалата. Някой да се подготви да се гмурне във водата, ако котвата е заклещена в скалата. Не, слава богу. Ключовете? Къде са ключовете? Кой трябваше да донесе ключовете? Чантата ми? Чантата ми? Къде е? Очилата? Очилата? Никой да не мърда. Имитацията е толкова правдоподобна, че всички избухваме в смях. После облизва върха на показалеца си, вдига го нагоре, начумерва се, гледайки към хоризонта, и се превръща в Пако, един от старите си приятели. Я да видим, днес духа ли бе Чо 7? Да, да. Положението е усложнено и дори може да стане критично. По-добре да си останем близо до пристанището, едно бързо къпане, и вкъщи. Ама морето е равно като тепсия и няма и капчица вятър, протестира Нико. Виж, малкият, аз вече дълги години плавам из морето и много добре знам какво говоря. Ако не възнамерявате да ме слушате, още сега слизам на сушата. И се оправяйте сами. Щом течението ви завлече чак до Майорка, ще си спомните думите ми. Когато бях млад. Лодката нежно се плъзга по морето, тракането на двигателя, наподобяващо дрезгавия глас на стар пушач, пречи на разговорите помежду ни и за известно време погледите се губят в далечината и няма какво да си кажем. Най-хубавото на красотата е, че обикновено кара хората да замлъкнат и да се уединят. Усещам как малката пухкава и хладна ръчичка на Нико се мушва в моята. Децата, под ръководството на Гием, се изреждат да държат руля. Едгар е възседнал носа на лодката, както правех аз като дете, а София отпива от бирата си с затворени очи. Патум се е проснала в краката ми и дреме. Пеп, обременен от професионалното изкривяване, от което страда, винаги да е с широко отворени очи, докато другите жумят, ни снима. Каролина държи на коленете си малката Нина,
която се е унесла от бръмченето на мотора, а Уго се пече на слънце. Акостираме в едно малко заливче, където има само още две лодки, чието ползватели вежливо ни поздравяват. Водата е толкова прозрачна, че ни се струва, че можем да докоснем с крака застрашително озъбените скали на дъното, а те всъщност са на повече от 20 метра дълбочина. Щом спира да звучи приспивната песен на бучащия двигател, всички едновременно се събуждаме от унеса си, като че ли някакъв хипнотизатор е щракнал с пръсти. Патум, отлична пловкиня, както всички кучета от нейната порода, започва да лая и да подскача от възбуда. Едгар пръв цопва във водата, кучето се хвърля след него и за малко да се приземи върху главата му. Малките се готвят да слязат по стълбичката, докато ги ем с помощта на Уго се уверява, че лодката е стабилно закотвена. Току-що осъзнах нещо, внезапно възкликва София. Забравила съм си банския костюм, пояснява тя и ни поглежда с изражението на палаво момиченце. Момчетата продължават с заниманията си, преструвайки се, че не са я чули. Уго повдига леко едната си вежда зад слънчевите очила и се усмихва едва доловимо, но остава неподвижен, излегнат на плажа. Гиемя поглежда с кришум и продължава да развива, може би малко по-рязко, отколкото преди минута, въжето на котвата. Пеп, без да отмества окото си от обектива, засрамено отклонява лупата към морето. А Нико, който надя на банския си още щом скочи от леглото, ми шушне в ухото. Много е тъпа тая София. Как е могла да си забрави банския? С други думи, загуби половин час да се преоблечеш, трябваше да те чакаме, натъпкани като сардини в консерва, и да умираме от жега в колата, а ти да забравиш да си сложиш банския, казвам аз, гледайки я развеселена. Да, точно така. Виж само колко съм разсеяна. Да, да. Ами капи се гола тогава, предлага Каролина. Без друго така е най-приятно. И София със същата елегантност и естественост, с която се освобождава от кожените си пелерини през зимата, щом влезе на някое публично място, със същата непринуденост заспива на дивана или насред някоя поляна, когато не е прекалила с алкохола, очите й се затварят и вече хиляда пъти ми е повторила колко много ме обича, позволява на дългата си избеляла туника на розови и сиви раета, която стига до стъпалата й, да се свлече от раменета и с лек скок се хвърля с главата напред във водата. Тялото й като карамелен лъч се появява на повърхността с грациозността и точността на професионална пловкиня, тихо и без да плиска. Само гинекологът и още неколци на нещастници са си завирали ръцете в катеричката й, но вече всички сме я виждали, въздъхва Каролина. Настанявам се на стълбата и много бавно слизам надолу, ледената вода ме разтърсва, караме да настръхна и ме разгневява, напряга всички мускули в тялото ми и накрая, когато се предавам и отпускам юздите, позволявайки на режещия и хлад да ме обгърне, с затворени очи и скоси, танцуващи като медузи над потопената ми глава, с тяло, изпаднало в безтегловност, тя ме прегръща, благославя ме и аз се разтварям в нея. Питам се дали морето няма да е последният ми любовник. 11. Вземам си душ първа и се качвам в кухнята с идеята да си сипя чаша ледено бяло вино и да ида да се излегна в хамака на терасата, докато стане готов обядът. В този момент се приближава Елиса, смръщила вежди. Току-що разбрах, че няма достатъчно храна, казва тя. Ужас, колко жалко, отговарям. Но има бисквити, нали? Много си остроумна. Не се майтапя. Долавям, че половинчасовата ми почивка, бялото ми вино и привилегированото ми място в хамака са в опасност. Слънцето пече безмилостно и съм изморена. Нима очакваш аз да отида да купя, казвам аз, като затварям очи и се само навивам още по-силно. Точно така, отсича тя и мълчаливо стои до мен в очакване да отворя очи, но аз от мързел не ги отварям, а тя от твърдоглавие не се помръдва. Бланка, прекарах няколко часа тази сутрин в чистене и готвене, моментално се надигни и иди да купиш няколко наденици от месарницата, най-накрая казва Елиса сериозно и хваща хамака, за да спре люлеенето му. Протестирам без зъбо и я заплашвам, че ще припадна по пътя, ще си ударя главата в някой камък и ще умра от загуба на кръв по нейна вина, но тя не омеква. Добре еде. Ще ида. Но не я разбирам тази буржуазна мания да се обядва и да се вечеря. Превърнали сте се в банда глезлювци. Морето като огромен магнит е опразнило улиците на селото и е привлякло по-голямата част от обитателите му към брега.
Само неколци на корабокрушенци бродят из сънените улици, търсейки сянката на омаломощените от слънцето къщи. Човек трябва да навърши определена възраст, за да започне да изпитва обич към местата, където се е родил и е преминало детството му, за да не препуска из тях с затворени очи само защото са му до болка познати и за да не иска да се впуска в приключение всяка сутрин. Харесвам Барселона, защото животът ми е преминал там, в тамошната болница се роди Едгар, а в един от тамошните барове се целувах с Кришум с баща му, там всяка сряда се срещах с дядо си на следобедна закуска и там умря ти, но мисля, че бих обикнала Кадакес, дори и да го бях посетила само за един следобед на път към друго място, дори и да идвах от другия край на света и нищо, нито култура, нито език, нито спомени да ме свързваха с тази Цулдесац 8, непристъпна и жестока, обляна от привечери от розова куприна, брулена от черен вятър, който през зимата губи цвета си над морето, и където всичко те тласка към облаците и небето. Влизам в месарския магазин и с облегчение посрещам хладния шамар на климатика. Никога не ми беше хрумвало колко си приличат месарниците и болниците. Тръпки ме полазиха, като се замислих за стените и подовете, покрити с бял гранит огрес, редицата столове, сега празни, на които сядат възрастните госпожи, за да изчакат реда си, ножовете, наподобяващи инструментите в операционна зала, готови за разфасоване, и флуоресцентните лампи на тавана, разпръскващи своята ледена и негостоприемна светлина. Надявам се, че няма да се натъкна на някое бивше гадже, защото вероятно видът ми е страховит и още веднъж ще се окаже ужасно разочарование за него. Тогава съзирам една жена в гръб, застанала пред витрината на фризера, пълен с дълги нанизи наденици, планини от месо и купища пресни, меки и сочни карантии. Тя е жената на Санти. Не се познаваме, но в дома им съм виждала нейна снимка с децата и тя без съмнение знае как изглеждам аз. Обземаме с месица от вълнение и паника, както и известно отвращение, макар да съм с ясното съзнание, че единствената, която има право да чувства отвращение, е тя. По-млада е от мен и тялото е солидно и приятно, с къса и дебела шия, широки обемист торс върху тънки крака, с кръгло и загоряло лице и кафяви, много големи и леко празни очи. Прибрала е косата си на конска опашка и носи дълга вълниста туника в тюркоазено синьо и манистен гердан в тон с облеклото. Въпреки ниския си ръст и толкова реалистичното си земно тяло говори с високомерна и снисходителна вежливост, характерна за някои богаташи, на висок глас и без да гледа месаря. Чувствам се много неловко и все по-ниска, сякаш заповедническият и деспотичен глас и контролирано нетърпение са насочени към мен. Тя внезапно се обръща. И очите и с натежали клепачи се плъзгат над мен, без да ме видят. Не се спират върху ми нито с изненада, нито с възмущение, нито с любопитство, нито с лекото потреперване на погледа, когато се натъква на друго човешко същество, просто не ме вижда. Взема си торбите с покупки и се сбогува с едно едва чуто довиждане. Въздъхвам с облегчение и с учудване, аз, която не мога да вляза никъде, без да се опитам веднага да уловя вниманието на всички, които ме заобикалят, и после започвам да си фантазирам за това, което можеше да се случи и което в крайна сметка много се радвам, че не се случи. Нямаше я баналната сцена с унизената, обидена и разярена съпруга из жестоката, милозлива или пък достойна любовница на фона на свински наденици и луканки. С известно съжаление се замислям за Санти, който е избрал да си ляга до тази привлекателна и властна жена до края на дните си. Излизам, натоварена с наденици, и се отбивам в казиното, за да купя цигари и да изпия една бира. Точно тогава виждам таинствения мъж, седнал на една маса в дъното, до бара, в полусянката, където старците от селото имат навика да се събират да играят на карти. За момент си мисля, обхваната от някакъв детински снобизъм, че ти си го сложила там, за да ми послужи като знак за нещо. Тревожеше се, че не съм се влюбвала истински от толкова дълго време, че съм превърнала в игра нещо, което ти се струваше толкова значимо, и че играя тази игра с съперници, които според теб, и в това отношение беше типичната майка, нито бяха на моето ниво, нито имаха моя опит и мъдрост. Казваше ми, хлапачке, нормално е на твоята възраст да си влюбена. Не знам какво правиш. В продължение на доста време единствената любовна история, която ме занимаваше, беше любовта ми с теб. Сядам на съседната маса. Той ми се усмихва широко, сякаш се познаваме. Днес успя ли да изгубиш някоя обувка? Пита, навеждайки се напред и поглеждайки към краката ми.
И двамата се смеем. Погледът му е разумен, неумолим, чувствителен и малко тъжен и той го отклонява от време на време от свенливост. Голямата му уста с устни, годни да се целуват, мъжки, но достатъчно сочни, за да можеш да впиеш зъби в тях, се изкривява леко, като се смее, и загрозява и придава детски вид на мощната му глава, типична за гръцки герой. Гъстите му вежди са по-тъмни от късата буйна коса с цвят на старо злато, която през зимата вероятно потъмнява и която увенчава като малко пенесто облаче леко издутото му чело. Брадичката му е изпъкнала и прикрита от четиридневната набола брада, която при него навярно израства само за два. Очите му са с форма на бадеми, тъмносиви и мътни, големи, доста раздалечени едно от друго, сякаш искат да завземат слепоочията и да не изпуснат нищо от случващото се наоколо. Гласът му, тежък, дълбок, но без престореност, не отрича, нито противоречи на външността му. За момента не съм, казвам аз. Просто понякога джапанките, когато човек върви бързо, могат да хвръкнат, защото не са здраво захванати за стъпалото. Нали разбираш? Разказвам му всичко това, жестикулирайки и размахвайки ходило, за да види как се движи обувката. Ай колко фин и нежен е глезенът ми. Ясно. Аз винаги нося еспадрили. През лятото, искам да кажа. Не се интересувам от модата много-много. О, да, да, мен също не ме интересува. Вече говоря лъжи, мисля си аз. Още малко и ще му заразправям, че съм запалена по футбола и че чета само поезия. Не ходиш ли на плаж? Току-що се върнахме. Кожата ми е много деликатна и не мога да стоя на слънце по това време, всъщност по никое време. Според дерматолога ми това е рядкост за тази страна. Да. Много си луничава. Кожата ти е като карта от лунички. Като малка ги мразех, никой нямаше толкова лунички колкото мене в училище. Бях странната птица. После свикнах, обяснявам аз, докато вътрешно си мисля, когато мъжете като теб започнаха да ми казват, че много ги харесват. На мен много ми харесват. Усмихвам се благодарна. Късмет ли и как съм била, никога не съм подценявала, нито приемала за даденост любовта на мъжете. Знам до каква степен животът ми зависи от нея. Броили ли са ти ги някой път? Не. Представям си. Винаги губят бройката, преди да свършат, нали? И двамата се смеем. Нещо такова. Аз съм много добър с числата, подмята той и отклонява поглед, като свъсва чело, сякаш внезапно му се е наложило да насочи цялото си внимание към някоя важна и сложна тема. Не се съмнявам. Може ли да те попитам нещо? Да, разбира се. Какво правеше на погребението на майка ми? Ти беше, нали? Да, аз бях. Познаваше ли я? Не, баща ми я познаваше. Не ми казвай, че сме брат и сестра. Той отново прихва да се смее. Не, не. Ох, слава Богу! Като млад баща ми държеше за известно време музикално заведение в Барселона, непретенциозно барче, по-скоро дупка. Майка ти имаше навика да го посещава. По някое време той хващаше китарата и запяваше. На майка ти много и харесваше. Винаги го молеше да изпее една и съща песен. Говори, сякаш ми разказва приказка от типа имаше едно време, преди много, много години, сякаш държи кесийка, пълна с чудни перли, и поради някаква мистериозна причина е решил да подари всичките на мен. Протягам ледените си ръце и приближавам стола си към неговия. Коя е песента? Не си спомням, предполагам, че някоя аржентинска. И продължава, баща ми, разбира се, беше впечатлен от образованата, дискретна, стеснителна и любезна жена, която слизаше от високите райони на града и се разчувстваше от песните му. Не знаех тази история. Ти вероятно още не си била родена. Един ден след представлението баща ми споделил, че има проблеми с парите. Не бяха приятели, но си говореха, както понякога си говорят обичайните посетители на един бар. Майка ти му казала да намине да я види на следващия ден в офиса й. Като отишъл, го попитала колко пари му трябват, отворила едно чекмедже и му ги дала. Без да го попита кога ще й ги върне, нито за какво са му, без да го познава почти, без да иска каквито и да било гаранции. Отворила чекмеджето и му дала парите. Баща ми върна цялата сума до последната песета, но никога не забрави този жест. И какво стана после? Виждали ли са се отново? Къде е баща ти? Нищо не стана. Парите сигурно са били, за да си плати дълговете. Предполагам,
че за това са му трябвали, защото баща ми беше пълен провал в сделките. Накрая барът затвори, татко се върна в Аржентина. Почина преди няколко години. Аз съм роден тук, мама е каталунка. Когато научих, че майка ти е починала и че ще я погребват в Кадакес, реших да ида и да я почета, да й изкажа благодарности от името на баща ми. Защо не дойде да ме поздравиш? Стори ми се, че моментът не е подходящ. Беше заобиколена от хора. Щеше да ми оправиш деня. Той отново се смее, гледайки в далечината. Мислиш ли? Може би нямаше да успееш. Предполагам, че е невъзможно онзи ден да бъде оправен. А момичето, което беше с тебе? Една приятелка. За това са приятелите, нали? За да се напиват с нас, да ходим с тях на погребения, за такива неща. Изведнъж телефонът ми иззвънява. Оскаре, току-що е пристигнал. Чакат ме, за да седнат на масата да обядват. Трябва да вървя. Току-що е пристигнал бившият ми съпруг номер две. Той ме поглежда изплашено. Колко бивши съпрузи има? Не, само двама. Нормално за човек с проблеми на моите години. Разбирам. Доскоро. Излизам бързо от бара, докато си играя с гладките и хладни розови перли, които изпълват джоба ми. 12. Голямата маса от червеникаво дърво с железни крака в цвят лазурит, чието дизайн е дело на Войчо ми от преди повече от 40 години, заема цялото пространство в трапезарията. Малко дървено прозорче я свързва с тясната кухничка, проектирана във време, в което нямало деца и обитателите на къщата обикновено обядвали и вечеряли навън, и позволява да оставиш чините само с едно протягане, без да ставаш. Стратегическото разположение на прозорците и вратите дава възможност на въздуха да преминава през помещението и да го обвива с бистра светлина, без сенки. Оскар и Гием се отнасят един към друг с уважение и доброжелателност и проявяват към детето на другия любов, много близка до бащинската. Не знам много добре как точно успяхме да изградим такива отношения, при положение, че и тримата сме толкова пламенни и необуздани, алергични към безплатния разврат и безхарактерната толерантност, типична за по-голямата част от нашето поколение. Оскар се шегува с Едгар за наболите му мустаци, докато Гием завързва една салфетка около врата на Нико, за да не се окапе. София флиртува с Гием, а той постоянно и противоречи и се подиграва на всичко, казано от нея, което също е стар метод за съблазняване. Елиса и Дамян, потънали в горния си свят на влюбена двойка, си доверяват тайни шепнешком. Тя му завива цигарите. Ръцете й вършат тази работа бързо и съсредоточено, движенията й са точни и женствени, почти майчински. Навела е глава, сякаш шие нещо, и меката завеса, която образува косата й, покрива лицето й. Когато приключи, оставя цигарите пред чинията му, като че ли ги принася в дар. Внезапно ми хрумва, че без да искам, присъствам на ритуал по доброволно подчинение с лек еротичен и безсрамен нюанс, който би трябвало да се провежда единствено в леглото и насаме, много по-интимен акт от това да се къпеш гол, нещо като религиозна служба. Ти си ме възпитала толкова строго и ефикасно срещу всякакъв вид подчинение, което не е обвързано с игра, че дори не ми е било необходимо да ставам феминистка. Гием е купил 2 кг черни мири, които поглъщаме, като че ли никога не сме виждали море и цял живот сме копнели за морска храна. Пием бяло вино, сякаш е вода. Елиса мълчаливо порицава хищническия ни егоистичен начин на ядене, обострен от времето, прекарено на чист въздух в морето. Тя не веднъж остана без месо, салата или десерт, защото все стои в кухнята и готви нещо. Аз съм благодарна за преобразяването на моите синове от градски принцове в малки варвари с солена кожа с цвят на пшеница. От време на време, ако гледа на другата страна, облизвам облата, розова и осеяна слунички буза на Нико, който се преструва на възмутен, но после захласнат от смях прави същото с мене. В най-добрите ни моменти приличаме на стадо лъвове. София обяснява за хиляден път на Оскар, че е управител на голяма търговска фирма. Ти мислиш ли, че тази откачалка може да работи такова нещо? Подшушва ми той. Това не е ли някоя от нейните измишлятини, за да се прави на интересна? И величествената глава на бик с симетрична и дълбока уста, квадратна челюст и широко и умно чело започва да се смее по детинския и гаменски начин, по който се смеят много мъже. Смее се като синовете ни и като Гием, чието по-остарели, решителни и леко плашещи ръце не се различават особено от неговите.
А в меките му тъмни очи преливат плахите безумни очи на Санти и светлият тъжен поглед на таинствения непознат от преди малко като в магически калейдоскоп, способен да извади наяве парчета от миналото, настоящето и бъдещето. Знаем, без да е необходимо да го изричаме на глас, че тази нощ ще спим заедно. Щом се видим, дори и да е само за да обядваме или за да идем до аптеката, се превръщаме в двойка, сякаш сборът от двете части не може да даде никакъв друг резултат, сякаш сме точната и идеална формула на нещо, макар че не сме установили и навярно никога няма да успеем да установим на какво. Защо не станем пак гаджета? Слънцето се провира през избелелите розови пердета и облива цялата стая в златиста приглушена светлина с червеникави отблясъци. Обземаме глупашкото и безотговорно щастие, което човек изпитва в утрините, последвали нощи, изпълнени с много целувки и някое и друго ухапване. Оскар отваря едното си око и прихва да се смее. Спомням си една от първите нощи, когато си легнахме заедно, а на следващия ден той излезе рано, за да иде на работа. След малко ми изпрати съобщение, обичам, като отворя едното си око, да те виждам до мен. Хвърлихме се с главата напред в тази мелница, която превръща смъртните в непобедими богове и ги кара да вярват, че за известно време не са сами. И аз, която си мислех, че краят на историята ми с Гием означава окончателното прогонване от тази територия, отново се заселих в нея с същата увереност, еуфория, слепота и признателност, както и първия път. Една от най-удивителните черти на любовта е чудната й способност да се възражда. Не съм стъпвала отново на този остров, до който никой не знае как се стига, докато един ден, щом отворим очи, си даваме сметка, че като с магическа пръчка пак сме се озовали на него. Ела тук. Не, сериозно. Сутрешният секс изпива цялата ми енергия, натрупана от съня, и ме превръща в вяла, отпусната и изцедена госпожица за остатъка от деня. А днес ще ходя на гробището, за да те навестя. Ела, ела. Погледни. Той повдига чершафа и ухилен до уши ми показва будното си тяло. Но аз не желая отново да се гмурна в това море, имам нужда да стъпя на твърда земя, да докосна грапавите усукани маслинови дръвчета, горещите камъни, да видя анемичните облаци. Оскар, сериозно, искам да съм ти гадже, настоявам аз с тон, който напомня тона, който използвах като малка, за да убедя гледачката си да ми купи сладолет или да ми позволи да гледам някой филм за възрастни, смесица от молба и заповед, поднесена с котешка лукавост. Бланка, знаеш, че няма нещо, което да желая повече, но след 2 дни пак ще ме пратиш по дяволите. Не. Не, отричам аз, клатайки енергично глава в опит да измета с сламената си коса всички наши съмнения. С никого други го не се чукам така, както с теб. Все още отказвам да разбера, че това, което тялото ми потвърждава винаги по един и същ неопровержим начин, а именно че съм създадена за този мъж, после животът устойчиво отрича с същата безспорна и неудържима категоричност. Не е достатъчно. Не е зле, поглеждаме за секунда с вълчата си усмивка, но не е достатъчно. И ти го знаеш. Внезапно придобива изморен вид като актьор, който от години играе все една и съща роля пред много по-младата си и неопитна партньорка. Но означава много, казвам, спомняйки си едва доловимо трепване усещането за вцепенение и пълнота от предишната нощ. Това, че продължаваме да се привличаме по този начин след толкова години, означава много. Да, невероятно е, усмихва се той. Отстъпва. Разбира се, че ще отстъпи пред ласкателствата, всички правят така, и пред златната светлина, която къпе стаята, и пред облите ми и гладки рамене, и пред собственото си силно и несигурно като на тинейджер тяло, и пред някого, на когото е неспособен да откаже чувствени ласки, освен ако не са вредни за здравето му. Само като те видя, си мисля, чукане, чукане, чукане. А и се обичаме. Да, много се обичаме, казва той и млъква за момент. Но не се понасяме. Ти не ме понасяш. И ме вадиш от равновесие, както никой друг не е успявал. Избухвам в смях, макар от години да не смятам умението да вбесяваш партньора си за нещо особено похвално, а за едно от най-низките стъпала на страстта. Спомняш ли си онзи път, когато се возехме на мотора и ти толкова се ядоса, не знам за какво беше, че ме накара да сляза и ме заряза насред улицата? А ти ми дръпна каската от главата и за малко не предизвика катастрофа. Нека се оженим, казвам го с фриволността и лекотата, с която обикновено говоря за важните и сериозни неща.
Мога да говоря сериозно и в продължение на часове само глупости, важните въпроси, любовта, смъртта, парите ги споменавам с едно изречение, повдигане на вежди и нервен смях, предполагам, че от страх, но и от безразличие и слабост на характера. Оскар добре го знае, освен това е прекалено умен, за да ми отговори сериозно на предложение, което поради различни причини, било то любов, ревност или страх, сме си отправяли нееднократно през годините. Смея се. Луда ли си? И къде ще живеем? Не се побирам у вас. Мисля си за дървената мансарда, обляна в светлина, в която живея с децата като в малка удобна хралупа, висяща сред дърветата, ухаеща на френско грозде, на рози и на бисквити Мария, и как миризмата на дърво, черен пипер и мъх, която излъчва един мъж, само ще убие това ухание. Не мога да напусна мансардата си, много я харесвам. За миг се умълчаваме. Виждаш ли? Не си в състояние да се жертваш заради никого. Не е вярно, роптая аз не особено разпалено. Не си в състояние да се откажеш от объркания и инфантилен живот, който водиш, от желанието винаги да се отличаваш от другите, да постъпваш винаги наобратно. Не е вярно. Ако ти не беше толкова непоколебим и неотстъпчив. Видях ти изражението вчера, когато децата изядоха третата си палачинка с шоколад. Това беше идиотщина. Три палачинки с шоколад не е вечеря. И освен това не разбирам защо трябва да се вечеря всеки ден навън. Това е напълно излишно харчене на пари. Спомням си безкрайните разправи и дали е наложително да купим още един чифт маратонки на Нико, за склонността ми да пръскам пари, и то на собствените ми пари и никога на неговите, за децата, които не бива да стават от масата, преди да са си изяли всичко, които не трябва да гледат телевизия повече от един час на ден, които не могат да спят в леглото на родителите си, които вече имат прекалено много играчки. И за домашната помощница, която не краде, но е мързелива и на която винаги плащаше с няколко дневно закъснение, за да й даде да разбере, че не сме напълно доволни от ефективността й. И за очарователния ресторант, но можехме да ядем същото и вкъщи. И за деня, в който валя сняг в Барселона и трябваше да идем да приберем децата пеша до другия край на града, което аз преживях като магическо приключение, приказната героиня с подгизналите си ботуши, бореща се с стихиите, за да спаси рожбите си, които не са успели да се върнат вкъщи с гледачката си, защото метрото е било затворено и не е имало нито едно такси, сред памуковия празничен хаос, фаровете на автомобилите, светещи като коледна украса и озаряващи малките ледени снежинки, които се оплитат в миглите ми и се лепят на устните ми. За него това премеждие беше непоносим тормоз. Разумното метално скеле на живота на Оскар, безотказно и здраво прикрепено към реалността, за мен е като решетки на затвор. А безспирният водовъртеж, в който живея, за него е синоним на тривиалност, прекалено доверие и небрежност. Добре, нека тогава да бъдем поне любовници. Не. Аз искам всичко или нищо. Да поговорим за това. Говорили сме за това хиляди пъти, Бланка. Ти не искаш да имаш връзка, казва го с изморен и тих глас. Или не с мен, добавя с неутрален тон, с който казваме нещата, които с едно острие или с един жест обезглавяват други хора или пък нас. Освен това трябва да си тръгвам. Имам много работа в Барселона. Знам, че не е вярно, защото е петък, защото е лято и защото напоследък прекарва почивните дни с приятелката си. Ще ходиш някъде с онази курва, нали? Не желая да се натъжавам, защото в края на краищата тъгата е фино, хармонично, дълбоко и дълготрайно чувство, предпочитам да се разгневя. Не е курва. Много е симпатична, казва той. Изръмжавам и скачам от леглото. Симпатична била, това със сигурност е интересна добродетел, измърморвам аз. И затръшвам вратата глуха за шеговитите му молби. През остатъка от сутринта Оскар е усмихнат и в чудесно настроение, улисен в заниманието си да изпраща и получава съобщения. Заминава си след обяда. Аз винаги ще съм до тебе, казва ми той на сбогуване, никога няма да ме загубиш. Сериозно. Отвръщам аз. Естествено. Никой няма да те обича, както аз те обичам, заявява с сериозно изражение. Е, може да се намери и някой друг, нали? Сетне добавя, сякаш не ме е чул. Така или иначе, животът предлага много обрати, никога не се знае. Но може би в нашия живот вече са се случили всички възможни обрати и топчето на рулетката се е спряло за последен път, и то отново на губещо число.
и вече сме абсолютно разорени. Бих искала да мога да преустроя света или поне една илюзия за света с парчетата, които притежавам, да пренаредя пъзела и поне едно нещо отново да стане както преди и да не ми се налага да рискувам навън никога повече, но предполагам, че вече липсват прекалено много части от пъзела. Той се опитва да ме целуне по устните, но аз извъртам глава. Щом затварям вратата, Гием възкликва, доволен, че отново е единственият възрастен мъж Дамян, тъй като е просто гост и няма никаква сантиментална връзка с мен, не се брои. Слава Богу, че си отиде. Този пич е много сериозен, не мога да разбера какво намираш в него. Опитвам се да се усмихна. Да, прав си, онзи ден беше против децата да изядат 3 палачинки за вечеря. Давам им космическа сума пари, за да идат да си купят палачинки с долуседелече 9 от аржентинеца до църквата. Казвам си, че нищо не е чак толкова важно, че наистина животът предлага много обрати. Но имам чувството, че съм глътнала парче стъкло. 13. Децата, изтощени след поредния ден, прекаран на плажа, си лягат рано. Терасата практически е потънала в тъмнина и от селото долита веселото и горещо жужене, характерно за летните нощи. Величествената църква, приютила под въросаните си криле къщите, скупчени наоколо, е осветена като театрален декор и като че ли така си отмъщава на морето, което сега кротко и като тъмен мълчалив сал смирено отразява бялата лунна светлина и по-жълтите отблясъци на нощните лампи в селото, за това, че и отнема главната роля през деня. Аз и Дамян като две болни деца, които пият сиропа за кашлица, поднесен им от майка им, пушим цигарите с хашиш, приготвени от работливата Елиса. Наблюдавам ги как си шушукат в другия край на терасата, тя отново се е привела напред и му говори нещо, а той я слуша с усмивка и с поглед, вперен в хоризонта. Гием и София пият, никога не съм виждала Гием, нито пък Оскар да пушат хашиш, докато той се мъчи да я убеди да му помогне да премахне лошите плевели, които били превзели задния двор. Дошли са едни приятели на Дамян, с които съм се засичала няколко пъти на вечери и други социални събития. Гледам ги с подлата и жестока бистрота на ума, която дават алкохолът, хашишът, охладнелите чувства и черните мисли за Оскар и Санти, с когото се разбрах да се видя утре. Мъжете, много симпатични и малко сковани, използват културата и добре пресметнатото си чувство за хумор като защита срещу света и като маневра, с която да отклонят вниманието от неприятната си и непривлекателна външност, която обаче не им пречи да съдят сурово и безжалостно женската красота. Прибягват до известна доза любезно и снисходително кавалерство като заместител на доброто възпитание и до безупречен дребно-буржуазен стил на обличане. Спретнали са се, сякаш майките им все още им избират и гладят дрехите. Оръжията им са интелигентността, чувството за хумор и безпогрешното око, с което да забележат чуждото нещастие. И двамата пишат. Момичетата са красиви, фини, умни, предпазливи и дискретни. Говорят малко, благо и с недоверчива приветливост, докато скришно се оглеждат наоколо. Носят китара. Хуанито, по-ниският, по-забавният и по-меланхоличният, започва да свири и да пее, а жените му припяват. С настроение и въодушевление леят южноамерикански любовни песни. Замислям се, че може би някоя от тези песни ти е харесвала толкова много, когато си посещавала заведението на онзи господин. София, която отвори уста да пее с цяло гърло още щом зазвуча началният акорд на първата и позната ранчера, и ги им стават да танцуват. До мен се доближава Педро, другият приятел на Дамян, който се държи мило и услужливо както винаги. Започва да ми разправя за последното си пребиваване в Нью-Йорк, за децата си от различни жени, пръснати из света, едното е тук, а другото в Амстердам, за парите, които му струват. Обядвали сме заедно няколко пъти и винаги е плащал той, и то щедро, дори прекалено щедро. А ти как си? Питаме той. Зле. Изморена. Липсва ми майка ми, казвам и си помислям, че може би трябваше да го излъжа. Трябваше да му кажа, че всичко е под контрол. Истината е врата, която отварям все по-рядко, а високата и уклончива стена на лъжата, вежливостта и светкавичната усмивка ме пазят като на метало, но днес нямам нито сили, нито желание да издигам тази стена. Понякога имам чувството, че съм изгубила всичко, добавям, очаквайки да ми отговори с обичайното и неизменно мълчание, което обвива смъртта. Дръпвам си още веднъж от цигарата. Поглеждам към Дамян, който от другия край на терасата, подобно на мое отражение, също пуши на отмерени интервали.
За червените му и сияещи очи дълго се оглеждат в моите като в почерняло от дим огледало и двамата изглеждаме така, сякаш се мъчим да се разпознаем. Усмихвам му се. Той сигурно е добър другар в купоните, всеотдаен и смел, и предполагам, че Елиса, освен че играе ролята на негова майка и любовница, го пази от самия него. Но, Бланка, отлично знаеш, че това не е вярно, обажда се Педро, прекъсвайки наркотичната сънлива нишка, която ме свързва с Дамян. Не приличаш на занемарен човек. Изрича това рязко и отваря широко очите си на умен хубавец, като че ли изведнъж е осъзнал, че говори с някого, който е по-глупав, отколкото си е мислил. Искам да кажа, че умряха почти всички хора, които съм обичала най-много, и че изгубих голяма част от местата от детството и младостта си, обяснявам аз. Но ти си наблюдавала тези хора и места, докато си ги имала, нали? Продължава той с тон на леко подразнен учител, който разговаря с внезапно разочаровал го ученик. Разбирам, че и двамата сме здраво надрусани. Да, разбира се. Бих могла да ти опиша всяко кътче от къщата на майка ми. Познавам и си спомням всички нюанси, преливащи от махагон през гранат до черно, които придобиваха с течение на деня и при залез слънце махагоновите библиотеки, където тя съхраняваше книгите си. Знам точната температура на току-що изваден от фурната хляб, която излъчваха ръцете на баща ми, и бих могла да ти нарисувам още сега малката полупълна чаша вино, която винаги стоеше в кухнята. Искаш ли да ти я нарисувам? Мога да ти я нарисувам веднага. Иди да намериш молив и хартия и ще ти я нарисувам. Скъпа, продължава той, без да се отдалечава от мен, наблюдението, не само любовта, ни прави господари на нещата, на градовете, които сме посетили, на историите, които сме преживели, на хората, на всичко. Всичко, през което си преминала без апатия и внимание, е твое. Тясното му лице, напомнящо иконома на капитан Хадок 10, се изкривява в крайно грозна гримаса. Имам желание да я погаля с върха на пръстите си, но се ограничавам до това да му подам цигарата с хашиш. Не, пич, не е така. Осъзнавам, че никога не го бях наричала пич. Аз вярвам, че има неща, които сме загубили завинаги. Всъщност, мисля, че нещата, които сме загубили, са повече от тези, които имаме. Повдигам поглед към тъмната ти стая, пред чиято врата дежури Патум, откакто дойде. В крайна сметка и днес не отидох да те видя на гробището. Лека по лека между нас, които сме все по-надрусани, се тъче тънък конец ефирна паяжина, която неволно изключва трезвите. Усмихвам се на Дамян, който изглежда много далеч заради невидимата мъгла, стелеща се около нас. Присвивам очи, за да го видя по-добре. Въпросителният мълниеносен поглед на Елиса, която пие съвсем малко, пуши само обикновени цигари и е безпощадна към всички, освен към гаджетата си, се плъзва по мене като нещо леко мазно и неприятно и аз продължавам немия идиотски разговор, който водя с все по-замъглените очи на приятеля й. Правя му знак да се приближи към нас, защото се оплаших, че накрая ще се разтвори съвсем в мъглата и ще изчезне завинаги. Той сяда до мен и започва да си говори с Педро. За миг ми се струва, че всичко е идеално, че нищо не е загубено и че Педро е прав. Музиката се смесва с гласовете на приятелите ми и с шума на морето като позната и закриляща приспивна песен. Облягам глава на рамото на Дамян и затварям очи. Събуждам се с чудовищен махмурлук. Сигурно е след обед, защото не чувам децата, които вече трябва да са на плажа, и защото през прозореца нахлува нахална, безмилостна светлина, която дори и като затворя очи, продължава да буде клепачите и слепоочията ми. Обличам си халата от дамата с камелиите и се качвам бавно и внимателно по стълбите, като се старая да се движа възможно най-малко, за да не отекват стъпките в главата ми. Правя си чай и прелиствам някакъв стар вестник. В този момент изниква Елиса. Здравей! Радвам се да я видя, откакто излиза с Дамян почти не сме говорили. Много хубаво си изкарахме вчера, нали? Вашите приятели са симпатични, а идеята да донесат китара беше страхотна. Трябва да го повторим. Тя ме гледа много сериозно, без да каже нищо. Лицето изглежда изморено и има сенки около очите, но не от хубавите сенки, които са резултат от забавления и целувки, а сенки от безсъние и тревога. Елиса, какво става? Много добре знаеш какво става. Не, не знам какво става. Освен това умирам от главоболие и изобщо не ми е догатенки. Би ли ми казала, моля?
У мен започва да се надига известно опасение, някакво смътно безпокойство, свързано с снощните мъгли. Ами става това, че вчера видях нещо, което ме разтревожи и натъжи много, казва тя и замлъква. Гледаме със същото сурово и сериозно изражение, което сега си спомням, че имаше и снощи. Какво си видяла? Видях те да пожелаваш лека нощ на Дамян. Започвам да се смея, защото реших, че ме будалка. Да, и той ме целуна по устата, както прави винаги. Мисля си, че не е първият път и няма да е последният, когато след цяла нощ купон се разделям с някой приятел с кратка целувка по устните. В конкретния случай от снощи инициативата беше негова и аз за миг си помислих да го отблъсна, но си казах развеселена, че е нагъла в тези времена на страхливци нахалниците заслужават признание, и видях как като лъч ме стрелна мрачният поглед на Елиса, която беше наблизо, но всичко се случи много бързо и щом спрях да мисля за това, пърхането на устните му по моите също беше преминало. А, той го направи. Ох, слава Богу! И после ме целуна Педро. Бланка, скъпа, не говоря за Педро. А и знам, че теб те целуват много хора. Отново започвам да се кикотя, невярваща, че водим подобен разговор, толкова е несвойствен за нас и за приятелството ни. Елиса, наистина ли може да ти мине през главата, че прелъстявам гаджето ти? Да не би да си се побъркала? Да, може и да съм напълно побъркана, но знам какво видях. И разбира се, видях каквото видях. Елиса, той не ме целуна, просто докоснахме устните си. Бяхме много друсани. Ние сме приятели. Добре, обещавам ти, че никога повече няма да го целувам по никакъв начин. Бланка, скъпа, от 2 дни гледам как хващаш ръката му. Отново се смея. Това е истината, добавя тя тихо. Дамян ми е приятен и точка. Но добре, съгласна съм, ще прекратя и всякакви прояви на симпатия към него. Елиса. Ставам и я хващам за раменете, като че ли се опитвам да я събудя от кошмар. Ти сериозно ли мислиш, че бих се свалила с Дамян? Това е пълна глупост. А, ясно. Възкликва още по-възмутена. Явно е абсолютна гадост да се свалиш с Дамян и само аз съм толкова глупава, че да го направя. Не, не е това. Никога не бих се свалила с гаджето на моя приятелка. Би трябвало да го знаеш. Има толкова мъже по света. Започвам да си давам сметка, че няма никакво значение какво и разправям. Но би му се лепнала и би се разделила с него с целувка по устните. Уверявам те, че да се лепнеш на някой мъж е друго. Елиса, ние сме приятели, нищо повече. Бланка, вашето не е приятелство, а флирт. Приятелството винаги е флирт. Ами в такъв случай, давай. Казва тя и замахва широко с ръка, сякаш заповядва на армия да напада. Елиса, сериозно, не харесвам Дамян, просто ми е симпатичен. А и онази целувка едва докосна устните ми. Осъзнавам, че цял ден ще имам мигрена. Все пак целувката в уста не е нещо чак толкова интимно, правя го с децата си, с приятелите си, с приятелките си, добавям аз. Знаеш ли какво, скъпа Бланка? Тази инфантилна представа, която имаш за един нов вид общество, което на теория нашето поколение изгражда, без да си дава сметка, където всички се разбират и се целуват съвсем безразборно, когато им скимне, и влизат и излизат от връзките си, както човек влиза и излиза от дома си, и имат деца тук и там, действа само когато на човек изобщо не му пука за останалите. Но на мен ми пука за останалите. На теб не ти пука за никого и за нищо. Освен за децата ти и може би за майка ти. И знаеш ли какво? До гуша ми дойде да ти правя психоанализа. Майка ти почина, беше възрастна и много болна и през последните 6 месеца изстрада много и много те изтормози, но изживя прекрасен живот, обичаше и беше обичана, пожена успехи, имаше приятели, деца, забавляваше се и според това, което разказваш, винаги е правила каквото си иска. Ти много я обичаше и сега си тъжна и се чувстваш изгубена, но това не ти дава право да обърнеш с краката нагоре живота на всички останали. Никога не съм искала да обръщам с краката нагоре ничий живот. Знаеш ли какъв е твоят проблем, Елиса? И без да й оставя време за отговор, продължавам, че си страхливка, затова винаги си отказвала да опиташ наркотици, затова не искаш да имаш деца, затова винаги имаш нужда от гадже до себе си. От страх. Живееш в клетка, признай си го. Убедена съм, че във всеки миг може да избухне лявото ми слепоочие, да изхвърчи част от мозъка ми и това най-сетне да сложи край на спора.
И това го казва превзетото момиченце, което живее от найми, в живота си не е стъпвало в държавна болница и се сърди, като се уговорим да се видим в долните квартали, където впрочем живея аз. Не се заблуждавай, тази, която живее в клетка и в напълно измислен въображаем свят, който няма почти нищо общо с действителността, си ти. Аз не живея от найми. Тръгвам си. Много е трудно да се спори с някого, който постоянно се опитва да бъде духовит. Дамян ме чака на паркинга. Докато прекосява градината, се провиквам. И ако искаш да знаеш, целувките са си мои. Не дължа на никого обяснения какво правя с тях, раздавам ги както намеря за добре и ги споделям, с когото си искам. Както правя с парите. Само че всички имат целувки, те са много по-общо достъпни, но и по-опасни, защото поставят всички ни на едно и също ниво. И ако и ти постъпваше по същия начин, ако всички постъпваха по същия начин, светът щеше да бъде малко по-хаотичен, но много по-забавен. Довиждане, Бланка. Обръща се и си тръгва. Чувам свирене с уста, вдигам поглед и виждам Диен, който се е показал на прозореца. Гледаме с отворена уста, допира пръста си до слепоочието в жест, с който иска да каже, вие сте луди. Затръшвам вратата с всичка сила и заридавам. 14. Диен се отправил към морето, за да събере останалите от плажа и да ги заведе до фара с лодката, а аз прекарвам остатъка от сутринта сама у дома с Патум. Разхождам се като грешна душа из къщата, докато обтривам челото си с торбичка, пълна с раздробен лед, опитвайки се да облегча мигрената си. Патум знае, че вече те няма, не влиза в стаята ти, стои на вратата и те чака и души всеки ъгъл в къщата, за да долови миризмата ти или друг знак, който да й подскаже, че ще се върнеш. Аз правя същото. Мислех си да повторя някое от пътуванията, които предприехме двете, до Атина, Венеция или Ню Йорк. Навярно там ще те открия. Вчера Гием ми каза, че ветеринарът го е предупредил, че Патум няма да живее още дълго, и се съмнява, че ще изкара до зимата. Тя е последният представител на едно славно котило, което се роди в къщи и ти раздаде на тогавашните си приятели. Спомням си моята мъка и твоя ентусиазъм, като гледахме как Нана снася из цялата къща малки туптящи и слузести вързопчета. Мисля, че се родиха 9 кученца, едно умря след няколко часа, но останалите оцеляха. Ти поръча да направят огромна дървена кутия, която постави до леглото си, и няколко седмици подред ги гледаше и се грижеше за тях, напълно безразлична към миризмата на развъдник, която превзе изтънчената ти стая с мокет в цвят малина, огледала, махагонов скрин и картини, изобразяващи похотливи жени, и внимаваше по-лакомите кутрета да не изядат по-слабичките и немощни, и Нана, майка им, да може да си почине. Не беше трудно човек да се досети какво момиченце си била като малка и аз обикнах и него. Патум ме гледа с тъжно изражение, обичаме си рационална и несъответстваща на моята любов, която вероятно е единственият вид любов, който си заслужава и за който не сме достойни, но сега тя е кучето на Гием и може би винаги е била негова. В края на краищата той я кръсти Патум, а нещата, ама и хората принадлежат на онзи, който им даде името. Боя се от смъртта и че тази страна от света ще остане толкова празна. Някои дни усещам дъха на мъртвите си близки същества във врата си като мълчалива и горделива сила, която ме бута напред, но понякога и зад мен, и пред мен има само пропасти. Мисля си за крал и старото му на метало, потъмняло от времето. И той е останал без стопанка. Надявам се децата да се върнат от екскурзията с лодка щастливи и изтощени. Едгар, все по-загорял, а Нико, по-луничав, с всеки изминал ден. Не мога да се въздържа да не се изсмея като злата вещица от приказките, като се замисля колко сърца ще разбият и колко пъти техните ще бъдат разбити, за сантименталните трагедии, които ни очакват, защото и двамата са толкова даровити с непредпазливостта, чувствителността, страстта и целомъдрието си и толкова предразположени, въпреки че още не го знаят, към тази игра. Извинявам се, че няма да обядвам, и се оттеглям в стаята си с надеждата, че сънят и пълната тъмнина ще облегчат главоболието ми. Чувам ги как заемат местата си на масата с смях и викове, а в това време София идва да ме пита дали имам нужда от нещо и да намаже челото ми с малко лимонов одеколон. След малко слиза и ги ем. Как се чувства дамата с камелиите? Казва той, докато сяда в леглото до мене. Гладна ли си?
Все още е с банския, шорти на жълти и небесно-сини раиета, които стигат до средата на бедрото му, и с една от тениските от гимназията, в която преподава. Много е почернял и изглежда щастлив. Не, не, благодаря. Не знам защо пушиш тези лайна. Прав си. Можеш ли да ми подадеш ръка и да останеш да ми правиш компания за малко? Моля те. Взема ръката ми и изръмжава, на Гием не му се удават много вербалните прояви на привързаност и жестовете на обич, изобщо всички екстри, с които повечето от нас обличат любовта си. И все пак вярвам сляпо, че каквато и тежка ситуация да възникне, той винаги ще постъпи по правилния, разумен и състрадателен начин. През остатъка от времето се смее на себе си и на останалите, пие и се опитва да накара учениците си да научат нещо от историята. Не го знаех, когато се запознах с него, нито пък когато се разделихме, но го знам сега и все още има време. Приятелката ти София е луда, казва той с притеснение в гласа, гледайки ме право в очите някак нервно. Да, голяма е скица. Много те обича. Вчера цели часове говори за тебе, добавя. Аз също я обичам, тя е страхотен човек. Харесваш я, нали? Не е зле, но ако ти не искаш. Започва той, но не довършва изречението. Усмихвам се, като си представям, че съм на смъртно ложе и бившият ми съпруг ме моли за разрешение, за да излезе с най-добрата ми приятелка. Сигурно и аз ще поискам благословията му, ако някой ден отново се влюбя. Все пак той и Оскар са хората, които най-много се доближават до образа на баща в живота ми. Давай, казвам аз, стискайки ръката му още по-силно. Но ако те нарани, ще я убия. Усмихва се. Да се надяваме, че няма да се наложи, отсича той и по този начин обявява разговора за приключен. Ами аз ще се качвам, защото, ако ме няма, децата не ядат. И излиза безшумно от стаята. За щастие ревността има срок на годност, мисля си аз, докато опирам турбичката с купчета лед до дясното си око. Любовта не, поне в моя случай. Продължавам да обичам хората, които съм обичала някога. Не спирам да виждам, въпреки извършените дезертьорства и мои чужди вероломства, първообраза на чистия човек от времето, преди всичко да се превърне в пепел. Поради някакво глупаво геройство не се отказвам от никоя от любовите си и от никоя от раните си. Би било равносилно на това да се откажа от себе си. Знам, че не се отнася за всички. Мантията на безчестието е дебела и издръжлива и мнозина носят омразата и ненавистта като значка, като високо вдигнат меч, толкова гордо и упорито, колкото и обичта си. Толкова години минаха, откакто ги ем и аз се разделихме. Обичам го, но го освободих от любовта си. Човек може и сам да се освободи, разбира се, но винаги е по-лесно, ако другият прояви щедрост и те изрита по недвусмислен начин. Не е лесно да се откажеш от ничия любов. Горкият Оскар все още влачи оковите ми и аз неговите, шумно и тежко като кентервилския призрак. Спя до вечерта. Събуждам се и виждам, че имам съобщение от Дамян, с което ме моли за извинение, че ме е забъркал в тази каша, и още едно от Санти, който ми предлага да се срещнем за няколко часа в някой хотел. Изтривам съобщението от Дамян, без да му отговарям, и се разбирам с Санти да се видим вечерта. Преди да изляза от къщи, виждам Гием и София да си гукат на хамака на терасата, докато Урсула ми е чиниите с гръм и трясък. Едгар е в стаята си и играе на компютъра, а най-малките вече са в леглата и спят. Прекосявам градината, съпроводена от песента на щурците. Малко гущерче се стряска, като чува стъпките ми, и бързо изчезва, за да се шмугне сред все още нагретите камъни. Селото е пълно с народ, доволни семейства, младежи, изпълнени с надежди, деца, умрели за сън, отворени магазини и претъпкани с хорабарове близо до онемялото море от потъмняло сребро. Някаква музикална банда, изпълняваща пачанга, свири на площада и се опитва без особен успех да окуражи летовниците да танцуват, но само неколци на родители, наобиколени от малките си деца, се осмеляват да направят няколко леки танцови стъпки, следвайки ритъма на музиката. Като минавам по край казиното, съзирам таинствения непознат, седнал на входа, да пие бира с приятелите си. Разпознавам момичето, което беше на погребението с него. Сега ме гледа и се усмихва. Като ме вижда, мъжът се изправя и идва към мен. Здравей! Какво става? Забелязвам, че му се бели носът и че показалецът на крака му се подава от мръсната и стърбушена еспадрила. Гледаме внимателно и от известно разстояние, но съм наясно,
че дните, прекарани на слънце, златистият отблясък от наскоро запалените улични лампи, няколкото часа сън и перспективата, че отивам на среща с любовника си, са в моя полза, обагрят гузите ми и карат очите ми да греят. Заемам много изправена поза и вадя една цигара. Той също разтваря пера, слага ръце в джобовете и почти недоловимо ми препречва пътя. За пръв път си помислям с чувство, колебаещо се между безразличие и опасение, че може би е по-млад от мен, но аз никога не съм осъзнавала младостта си като оръжие за съблазняване, макар и никога да не ми е хрумвало, че някой ден тя ще приключи, така че за момента наблюдавам без ентусиазъм, но и без прекомерно отчаяние началото на физическия упадък, който навярно ще бъде последван от умствена разруха. Добре. Искаш ли да пинеш нещо? С удоволствие, но малко бързам. Ясно, толкова мъже се въртят около теб. Замислям се за Санти, който сигурно вече ме чака и когото, откакто се уговорихме да се срещнем, имам по-малко желание да видя, отколкото преди. Мисля си и за другите мъже, които подобно на мишки крият с недомлъвки категоричния си отказ да опитат отново да изградят нещо, което така или иначе ще рухне. Въпреки всичко обаче с всеки изминал ден си давам все по-ясна сметка за болнавия характер на самотата и колко лесно, особено в някои часове на денонощието, се плъзва по гладкия и хлъзгав склон на отчаянието. Добре тогава, ще го оставим за друг път, добавя той, отмествайки се леко настрани. Целуваме и усещам русата му грапава, хладна и обещаваща буза по моята. Не, не, всъщност все още имам малко време. Казвам аз и поглеждам часовника си, преструвайки се, че пресмятам минутите. Между другото, как се казваш? Марти. Приятно ми е, аз съм Бланка, представям се и протягам ръка в някак машинален, малко абсурден и официален жест, тъй като вече знам от начина, по който ме гледа, и от допира на бузата му, че ще стисне ръката ми здраво и уверено и че дланта му ще бъде суха и топла. Присъединяваме се към групата от негови приятели, едно момче и две момичета, които ме посрещат дружелюбно с хитрото и добронамерено любопитство, толкова типично за Емпорда. Жените си говорят за гаджета. Неомъжени са явно необвързани в дългогодишна връзка или с деца, което да им запуши устата или пък да им развърже езика, не съм чула никого да говори по-сурово и жестоко за мъже от щастливо омъжените жени. Момчетата от компанията ги слушат с закачливо и саркастично изражение, но без да отвръщат с някой от дежурните дразнещи, обикновено неверни и тъпи стереотипи, които понякога ни лепват или си лепваме сами. Ти какво търсиш у мъжа? Внезапно ме пита жената, която не бях виждала досега, младо момиче с дълга кестенява коса, тъмни очи и гладен поглед, с непринудеността, която обикновено веднага пораждат този вид разговори сред жените. Замислям се за кратко. Колебая се дали да отговоря на шега или сериозно, защото си давам сметка за изопнатото и ненатрапчиво присъствие на значително по-високия Марти до мен. Харесвам мъже, които предизвикват желание да съм по-умна от това, което съм. И после добавям тихо, но обикновено ме карат да съм по-глупава. Ох, милата! Възкликва момичето през смях. Много искаш. Следва дълъг разговор, в който Марти и аз почти не участваме, относно това, което търсят мъжете и жените у противоположния пол. Съвсем естествено, без никой от нас двамата да се е стремял съзнателно да го постигне, се разделяме от останалите от групата. Забелязвам, че съм нервна, въпреки че съм обградена от много хора и смях. Все още не съм в състояние да произнеса името му, чашата, която само преди миг стисках здраво между пръстите си, сега трепти леко. Освен това внезапно и болезнено осъзнавам, че Санти ме очаква в хотела нетърпеливо и напразно. Сега наистина трябва да тръгвам. Късно е. И сякаш за да забавя мига, в който ще ми каже отново довиждане и аз ще трябва да се отдалеча, добавям, кога е рожденият ти ден. Той ме поглежда стъписан. Не ми казвай, че вярваш в хороскопите. Не, не много. Просто исках да знам, за да ти подаря един чифт нови еспадрили. Забива очи в ходилата си и помръдва палеца, който се подава от дупката на обувката. Ама тези са си идеални, казва и се изчервява леко. Много са проветриви. Да видим, ще ми позволиш ли да ги пробвам? Внезапно отново се озовавам на игралното поле, където се чувствам толкова удобно и безопасно, и което смятам за много по-съществено, отколкото доста хора. Някои от най-значимите и категорични просветления са ме озарявали по време на игра.
С известно колебание събува едната си еспадрила и я слага пред мен. Потапям крака си в огромната обувка, голяма почти колкото малка спасителна лодка, и усещам сухата и твърда тръстикова подметка и морско-синия плат, придобил вид на картон, избелял и прорязан от бели черти, нарисувани от морската сол, която лекичко драска крака ми. Стоят ми чудесно, казвам, докато гледам палеца си, лакиран в червено, който изглежда точно толкова нелепо, колкото нос на клоун, залепен насред чисто лице. Струва ми се, че ще остана с тях. Така завършва приказката за пепеляшка, нали? Тя намира обувката, която е по мярка, отговаря Марти, наблюдавайки ме, докато на лицето му се е притаила кротка усмивка. Наистина. Не се бях замислила. Внимателно измъквам крака си от еспадрилата и му я връщам. Трябва да вървя. Доскоро, Марти, целува мъгълчето на устните му и побягвам, преди балната ми рокля да се е превърнала в дрипи, а аз в тиква. Никога не бях отсядала в хотел в Кадакеси, въпреки че гледката от прозореца ми е толкова позната, не мога да забравя, че се намирам на леко обезпокояващата и чужда територия на хотелите, които не се резервират за пренощуване, където, дори и с компания, човек винаги се чувства сам, като войник на бойното поле, готов да влезе в битка, защото в тях човек може да се порадва на партизанска почивка, кратка, дълбока и временна. Закъснях, съжалявам, извинявам се аз. Не се притеснявай, но почти не ми остана време. През прозореца виждам, че съвсем се е стъмнило, сигурно вече е полунощ. Усмихвам и с извечното си тъжно изражение, с блестящите си очи на изгубено наркоманче. Не е ядосен. Каквото и да направя, каквото и да кажа, Санти никога не ми се сърди. Струва ми се, че възприема грубите ми постъпки и своеволията ми като таксата, която трябва да заплати за нередовната ни разпиляна връзка. Не разбира, че не можеш да изгубиш нещо, което не даваш, и че ако някой ден скъсаме, аз ще изгубя по-малко от двама ни. Залавя се да съблече дрехите ми методично, но някак бавно, недодялано и като че ли ме преценява. Очите му са зачервени, а устата му има дъх на попивателна хартия. Сигурно е изпушил един джойнт, докато ме е чакал. Оставям се в ръцете му, чувствена и с изострени сетива, в очакване на онзи момент, в който ще изгубя равновесие и топлината от корема ми ще се разпръсне като след експлозия из цялото ми тяло. Той свършва за минута и половина, като бебе, нежно и кротко, неспособен да ме отнесе заедно с себе си в другото измерение, а следващите 10 минути, които предвид липсата на време можеше да използва, за да свърши нещо по-полезно, посвещава на това да ми се извинява. Съжалявам, мега изморен съм. Не се притеснявай, лъжа глас. Постепенно ме обзема лошо настроение, докато вкиснатото ми тяло изстива, устните ми изсъхват, а желанието ми кръжи из стаята без конкретна цел, като натрапчиво и лениво облаче. Той става и аз внезапно съзирам отражението му в огледалото на гардероба. Трудно ми е да го позная, за пръв път забелязвам, че главата му е малка и че оплешивява. Не ти ли се струва, че използваш представката мега прекалено често? Казвам, като отронвам всяка дума много бавно. Преди много ти харесваше, скъсваше се от смях. Майка ми би се обърнала в гроба, ако те чуе. Усмихва ми се благо и пожълтелите му от никотина зъби лъсват. Гледам го внимателно и наблюдавам как маската му, изградена от загоряла кожа, четиридневна брада, сухите мартинита, ръцете на свиреп вълк, старата гривна, спомен от някакъв музикален фестивал, бавно се разпада. Не че мъжът пред мен е грозен, напротив, но просто не е мъжът, в когото се влюбих, вече не е едно цяло, а само съвкупност от положителни качества и недостатъци, мъж като всички останали, когато любовта ми вече не закриля, нито съчинява. Той просто вече е на произвола на природните стихии. Много жалко. Трябва да тръгвам, съобщавам и Санти и ме поглежда с очите на сираче. През това време невидимият черен облак се намества над неразумната му глава и пороят се излива. Нали знаеш какво ще се случи? Питам глас. Какво? Жена ти отново ще те напусне и отново ще се влюби в друг мъж. Няма да е лесно да намери друг мъж, не е като теб. С известно съжаление си спомням за арогантната жена в електриково-синя туника от месарницата и си давам сметка, че сме способни да изречем най-долните и отвратителни неща за хората, които най-много обичаме. И тогава аз вече няма да те обичам.
Той се замисля, изглежда много по-разтревожен от идеята, че жена му може да намери друг мъж, което очевидно не му е минавало през ума, сякаш това, което се случи вече веднъж, е някакъв вид природно бедствие, което им е напълно чуждо и не може да се повтори пак, отколкото от факта, че някой ден аз повече няма да изгарям от желание да изтичам в обятията му. Облича се мълчаливо. От много време не се чукам с жена си. Поставя този зловонен подарък пред мен като куче, което след поход в гората се появява с разложен труп на гризач в устата и го връчва на господарите си като трофей. Това не ме интересува, не е мой проблем, заявявам с известна погнуса. До днес никога не беше споменавал нищо за интимния живот с съпругата си. Сетне допълвам, мисля, че би трябвало да спрем да се виждаме. Мамка му, мамка му, мамка му, изпсува той, докато хваща главата си с две ръце, все едно е треторазряден актьор, който се мъчи да пресъздаде състояние на дълбоко униние. Знам, че това, което ти давам, е много малко, но не мога да престана да те виждам, признава и добавя тихо, сякаш се срамува да произнесе тези думи на висок глас или сякаш се лъжа, много те обичам. Ето това беше проблемът, мисля си аз, изненадана от факта, че започвам да го правя в минало време, че вместо да ме обичаш, си ме обичал много. Но не казвам нищо, защото вече е прекалено късно и защото няма по-милозлив и обречен на провал разговор от диалога, който водят двама души, които се опитват да измерят любовта си. В този момент иззвънява мобилният му телефон. Жена му е, току-що се е върнала от концерт в съседното село и го търси. Хвърля един бърз поглед на свръхскъпия ръчен часовник, подарък от тъст му, който той винаги носи, все едно е годежен пръстен, и ме поглежда с сияещи очи. Трябва да вървя. Да, аз също. Ще се видим скоро, става ли? Страстно, но недодялано залепе устните си върху моите, които не трепват. Наблюдавам го как се отдалечава и забелязвам, че има криви крака. Сядам да пуша на площада на селото, групата продължава да свири, а семейната аудитория е заменена от нощните птици, които са по-многобройни и настроени за танци. До болестта и смъртта ти никога не ми беше хрумвало да седна на пейка на улицата. Излизах на улицата само за да отида до някое място или да се разходя, а сега се наслаждавам на застиналостта си сред тълпата, на тези малки обществени спасителни салове. Хората се делят на такива, които сядат на уличните пейки, и такива, които не го правят. Предполагам, че вече се причислявам към групата на старите хора, на емигрантите, на безработните и на онези, които не знаят на къде да поемат. Изведнъж сред множеството съзирам страшно висока, тромава и бегло позната фигура, която размахва дългите си рахитични ръце. Не мога да определя дали танцува, или иска да ме поздрави. Бланка. Скъпа. Целува ме по устните, както ме целу на първия път преди 1000 години, едва 5 минути след като се запознахме, седнали на една маса с много хора. През ума ми бързо преминава образът на Елиса, с личицето си на мъдър плъх, въоръжена с всичките си фройдови теории за справяне и опитомяване на света. Деда беше сега тук, би ми обяснила всичко, бихме се посмели и със сигурност щеше да заключи, че вината е изцяло твоя. Начо, какво правиш тук сама? Ами не знам. Напоследък всички ме изоставят, бившият ми съпруг, най-добрата ми приятелка, любовникът ми. Хайде, подканваме той и ме хваща за ръка, да те водя на купон. Хвърлям му по някой и друг кос поглед, докато обикаляме улиците на селото. Кралят на света, спортният наркоман, безнаказаният женкар се е превърнал в просяк, покрит с пепел. Познаваме се от деца, но станахме приятели едва след като навършихме 20, когато разликата във възрастта, той е с 9 години по-голям от мен, престана да бъде толкова видима и да ни интересува. Аз престанах да бъда попова лъжичка за него, макар че продължава да ме нарича така до ден днешен, а той престана да бъде старец за мен. Носеше в себе си идеалното съчетание между светлина и мрак на проклетите и романтични мъже. Притежаваше онова електрическо сияние, което кара останалите да летят към него като молци към пламък, имаше очите на елен и водеше напълно упадъчен, обвит в наркотични изпарения, купонджийски, хаотичен и усамотен живот. Радваше се на толкова явна физическа красота, на която в продължение на години никоя жена не успя да устои, включително и аз, и неведнъж сме посрещали изгрева заедно, сгушени на някой плаш или притаяни във входа на някоя сграда.
но въпреки привличането помежду ни никога не предприехме нищо, за да се видим в Барселона, където и двамата живеехме. Така и никога не си разменихме телефонните номера. Начо беше част от лятото, както разходките с лодка, следобедните дремки в хамака или прясно изпеченият хляб, който купувахме всяка зарен направо от фурната, където го месеха изморени мъже с запретнати ръкави и тъжни очи, и после поглъщахме, преди да се приберем вкъщи да спим. Никога не ми хрумна, че той може да съществува на друго място, освен в Кадакес. Накрая кокаинът се превърна в единствената му приятелка, преобрази очарователната му усмивка в напрегната и изкривена мимика и открадна сладкия му детски поглед, за да го замени с тези хитри, гладни и навъсени очи. Гъвкавото му и представително тяло сега е съвсем леко по-различно от скелет, мисля си аз, докато се изкачваме по една от стръмните павирани улици на селото. Движи се някак дървено и имам чувството, че всяка крачка му нанася удар и му причинява болка, сякаш е кух. Предполагам, че всяко тяло има своя история, изпълнена с поход, ужас и безпомощност. Пристигаме в голяма къща с бели салони, стари кожени дивани, отрупани с декоративни възглавници и с тежки ориенталски килими, покриващи пода от червена мозайка. Навсякъде има свещи, някои от тях са напълно изгорели. Огромните прозорци, които гледат към селото и към морето, са широко отворени и леките белезникави пердета се веят като платната на пленени ветроходни кораби. Има много хора, музика, наркотици, пръснати върху двете ниски масички, алкохол и остатъци от плодове, които лежат в несвяст в големи разноцветни купи. Разпознавам някои от другите корабокрушенци в селото, потомци на първите заселници, интелектуалци и хора на изкуството, които дойдоха през 70-те години в Кадакес и го изпълниха с привлекателни и талантливи обитатели, желаещи да променят света и най-вече да се забавляват. Моментално различавам децата на онова поколение, подивелите чеда, които, подобно на мен, са били възпитавани от умни, блестящи дори, успели и много заети родители, възрастни хора, които упорито настояват да докажат, че светът е купон, и то техният купон. Мисля, че сме последното поколение, което трябваше с усилие да си спечели интереса и вниманието на родителите си. Често го постигахме, когато вече бе прекалено късно. Те не смятаха, че децата са чудо, а че са пречка, незавършени досадници. И ние израснахме като изгубено поколение от родени съблазнители. Наложи ни се да изобретим много по-сложни методи от това да ги дърпаме за ръкавите или да ревем, за да ги накараме да ни обърнат внимание. От нас се изискваше да постигнем същото ниво като на възрастните или поне да не пречим и да оставим по-големите от нас да си говорят. Първия път, когато ти показах съчинение, написано от мен, с което бях спечелила някаква награда в училище, трябва да съм била на 8 години по това време, ти ми каза да не ти показвам нищо, преди да съм написала 1000 страници, защото по-малко от това не е сериозен опит. Добрите оценки се приемаха като нещо очевидно, лошите, с известно раздразнение, но без големи скандали или наказания. Сега домът ми е пълен с рисунките на малкия ми син и слушам как големият свири на пиано със същото почитание, сякаш е възкръсналият бах. Понякога се питам какво ще се случи, когато това ново поколение от деца, чието майки възприемат майчинството като религия, които кърмят отрочетата си, докато навършат 5 години, и после сменят гърдата с спагети, жени, чието единствен интерес, грижа и смисъл на съществуване са децата, които възпитават рожбите си, сякаш ще управляват империя, които заливат социалните мрежи с техни снимки, и то не само от рождени дни или пътувания, а докато чедата им са на туалетната чиния или са седнали на гърне, няма по-безсрамна любов от любовта на съвременните майки. Какво ще стане, когато тези деца пораснат и се превърнат в също толкова несъвършени, противоречиви и нещастни човешки същества, колкото сме и ние, може би повече дори. Не мисля, че има човек, който би се отървал невредим, ако като малък го снимат, докато ака. Сядаме на един диван с двойка приятели на Начо. Незабавно ни предлагат кокаин. Начо приема ентусиазирано и започва да подскача около нас и да се прави, че свири на въображаема китара в ритъма на музиката, която гърми от тон колоните, застанал с широко разтворени крака и опъвайки струните на невидимия си инструмент. Момичето настоява да си направи една магистрала заедно с тях, но аз отклонявам поканата. Не, благодаря, изморена съм. А и ако утре не съм във форма, децата ще мрънкат. А, казва, поглеждайки ме с изненада.
значи имаш деца. В такъв случай една магистралка ще те оживи и ще прогони умората ти. Тя е руса, сладка и много слаба и почерняла, носи индийски панталони тип шалвари, практически прозрачни, без бельо отдолу, и стара бледорозова тениска. Не, добре съм. Сериозно. Ти малоумна ли си или какво? Внезапно и се разкрещява гаджето й. Не чули, като ти каза, че не иска? Остави я на мира. Между тях се разразява шумна караница, но за щастие музиката е толкова силна, че надвиква гласовете им и аз виждам само бесните им ръкомахания. Начо припка насам натам и най-накрая след няколко джинтоника се оставям да ме завладее доброто му настроение и ставаме да танцуваме както когато бяхме малки, и все още вярвахме, че животът ще изпълни всичките си обещания, и ни беше все едно, защото всичко щеше да бъде наред. Като приключваме с танците, двамата се стоварваме на дивана. Тогава при мен дотърчава любезното и сладко русо момиче. Теб търсех. Виж, виж, казва ми тя и ми показва една снимка на мобилния си телефон, това са замразените ми яйцеклетки. Ясно. Разглеждам неясния образ на сив фон, на който се различават овални по-тъмно-сиви петна, и не знам какво да кажа. През това време тя ме наблюдава с очакващи очи. Много са красиви, казвам най-сетне. Нали? Възкликва тя. Замразих ги за всеки случай, ако един ден реша да имам деца, информираме и добавя, когато съм готова. Страхотно. Много се радвам. Само исках да ти ги покажа. Сините й очи са толкова прозрачни и чисти, че сърцето ми се свива, сякаш мога да надникна през тях и да видя вътрешността на тялото й, малките реки от кръв, изплашеното и смело в същото време сърце. Когато се отдалечава, Начо казва. Тази е неспасяем случай, той може и да успее да се измъкне, но тя е много навътре. Идеята да си замрази яйцеклетките е на баща й, много известен мадридски лекар. Отмята косата ми и започва да целува врата ми като птица, която лекичко ме буде с клюна си. И ние двамата какво? Пита той. Ще си легнем ли заедно? Както в добрите стари времена? Прихвам да се смея. Колко сме остарели, нали? Представи си какво ще стане след още 20 години. Сега само прохождаме в старостта, но все още я приемаме на шега, като далечна сянка. Тоест няма да спим заедно. Той нежно хапе врата ми. Мисля, че имам нужда от приятел. Ужасен приятел съм и ти го знаеш. И двамата се смеем. Да, и аз не съм нищо особено. Но ако можехме да останем така сгушени за момент, усещам мъглявата и леко болезнена умора от дните, в които се възстановявах в леглото, мътната и настойчива тъга, която ме съпровожда от смъртта ти и от която се опитвам да се отърся, но частиците й отново кацат точно на същото място. Начо ме прегръща здраво, както малко дете прегръща любимата си играчка, но усещам напрегнатото му и купнеещо тяло. Знам, че няма да иде да спи, докато има един единствен грам отрова в къщата. Трябва да вървя. Стана много късно, казвам и се освобождавам от обятията му. Изпраща ме до вратата, там хваща лицето ми с две ръце и ме целува както преди 100 години, когато бяхме други. Силуетът му на Дон Кихот се очертава на входната врата. Пази се, сладо рано. Навън е студено. Захладняла и лека сива млечна мъгла, която след миг ще се обагри в розово и оранжево, ще започне да размива контурите на предметите. Не след дълго ще се съмне. Сигурно съм прекарала 3-4 часа на купона. Музиката от къщата ме придружава още малко, докато остава единствено звукът от стъпките ми върху сивата каменна настилка и грачането на безсънните птици. Нямам желание да си лягам сега. Мисля, че ще сляза до плажа и за пръв път ще посрещна изгрева сама, въпреки че може би изгревите, както много други неща, придобиват пълния си смисъл на възтържествуване и избавление само когато ги изживяваш в мълчалива компания. Но вместо да се отправя към морето, започвам да се катеря по планинския склон, навирам се в скалистите улички, тесни като коридори, които прорязват ниски зидове от натрупани един върху друг камъни, чудни старинни лабиринти, които никога не се рушат. Те разграничават зеленчукови градини или маслинови горички, а през деня в тях дремят и ги пазят селските котки. Върху една ограда някой е оставил дребна детска обувка. След малко ще се събудят и моите деца, моят личен спектакъл от сънища и зазорявания.
Мълчаливият и склонен към размишления Едгар, подобно на майка си, дълго не може да се отърси от призраците на нощта, докато приказливият и вечно усмихнат Нико решително се гмурка в новия ден. Краката ми тежат като в кошмар, но не спирам, пия от свежия непокътнат въздух на започващия ден и се заричам, че от утре ще оставя цигарите, докато бавно пъпля нагоре по стръмния път. Накрая стигам до едно заравнено място, засипано с почва, където стърчат две хилави дръвчета, което през лятото служи за паркинг на наемателите на къмпинга. Като бях млада, често идвах в този къмпинг. Спомням си един мой приятел италианец, който ми правеше спагети с домати на котлон навън, но съм забравила името му, както и на почти всички герои от онези безметежни и щастливи лета, когато, както всички млади хора, и ние кръжахме над селото и над света възторжено, самонадеяно, необременено и неуморно. Един възрастен мъж с кофа в ръка прекосява площадката на паркинга и ми кима с глава за поздрав, преди да изчезне в малката барака с душовете. Предполагам, че външният ми вид буди съжаление. Ако барът на къмпинга беше отворен, щях да вляза да изпия едно кафе и да си измия лицето, но все още е прекалено рано и сивата постройка е затворена и тъмна. Продължавам да вървя, докато в далечината различавам белите стени на малкия параклис, които са започнали да освежават, и двата все още черни кипариса, застанали от двете страни на входа на гробището като сериозни и добронамерени пазачи. Дойдох. Тук свършва пътят, застлан с жълти плочи. Въпреки умората сърцето ми бие силно, ръцете ми са ледени и трепера. Последния път, когато бях тук, беше пълно с хора, живите надхвърляхме по численост, мъртвите, бяхме мнозинство, а тук бяха и приятелите ми. Независимо от това още тогава започнах да си представям какво би било, ако дойда сама, виждах се как с философско спокойствие се изкачвам нагоре, вече излекувана от болката, може би носеща някое диво цвете, което съм откъснала по пътя. Наблюдавам огромната порта от тъмно възлесто дърво и галя с пръст тежката желязна брава. Страх ме е и съм изтощена, вероятно би било по-добре да се прибера в къщи, да поспя, да си почина, да се върна по обяд с някого или никога да не се върна, защото мога и никога да не дойда отново, възможно е. Бутам портата. Заключена е. Но гробищата никога не са заключени през нощта. Гледала съм хиляди филми на ужасите, в които действието се развива нощем в гробища. Със сигурност проблемът е в моята несръчност, не е възможно вратата да е заключена. Отново блъскам, облягам цялото си тяло на портата, докато напразно въртя тежката дръжка. Не мога да дишам и осъзнавам, че плача. Ще се справя, за всеки проблем има решение. Ще се обадя на кмета и ще го помоля да дойде и да ми отвори вратата. Ще се покатеря по стената като човека паяк. Ще напиша писмо до някой вестник, за да изразя възмущението си. Ще говоря с Amnesty International. Не е възможно вратата да не поддаде и да не мога да вляза. Дишам дълбоко. Ще успея с добро, без да губя самообладание, със сигурност така ще се получи. Леко чукам на вратата, прошепвам тихичко. Мамо, мамо и долепям ухо до портата. Струва ми се, че чувам шум от котешки стъпки в далечината. Изчаквам още малко, но никой не идва да ми отвори. Разтърсвам тежката желязна брава и започвам да удрям вратата с всичка сила, сякаш съм затворена някъде, докато болката в юмруците и дланите не ме принуждава да спра. Сломена и изтощена, сядам на пейката пред входа на параклиса. Съмнало се, без да забележа. Ясна розова светлина гали сребристите маслинови дървчета, обагря в червено-белите стени и е покрила с едва доловима влага черните пътища. Тази светлина ми е позната, сякаш е обаждане от близък човек. Качвам се на пейката и се показвам над стената, откъдето се виждат маслиновите поля, а в далечината е Портлигат, малкото пристанище, в което държахме лодката си. Изведнъж я съзирам. Върви по кея с избелялата си риза на сини квадратчета, която е облякла над банския, с изящните си бронзови крака, винаги осеяни с синини, с ходилата си, леко стъпващи навътре, обути в детските и джапанки, с изкривените си очила, разчорлената си коса под коравата от морската вода шапка. Придружена е от трите си кучета, Патум, Нана и Луна, които току-що са се гмурнали във водата и щастлива се насочва към лодката. Морето е като тепсия, денят е прекрасен. Преди да се качи, се обръща, усмихва се и ми казва. И това ще мине. И ми намигва. Епилог. Ти прекара сама последната си нощ. Целият ден бях в болницата и държах ръката ти и когато лекарят каза,
че си по-добре, въпреки че беше достатъчно само да те погледна, за да се уверя, че не е вярно, реших да си отида вкъщи и да поспя. Щеше да е добре да бях умряла с теб, в същата стая, в същия миг, а не на следващата сутрин, когато ти вече беше мъртва. Искаше ми се да съм до теб и да държа ръката ти, за да посрещнем заедно края. Защото сега бродя из света на живите горе-долу щастлива, горе-долу сама, но единият ми крак винаги е там, където си ти. Понякога си припомням историята, която ми разказа веднъж, докато седях на леглото си и ти се опитваше да ме утешиш заради смъртта на баща ми. Имало едно време на много далечно място, може би в Китай, могъщ, умен и състрадателен император, който един ден свикал на събрание всички мъдреци в царството си, философи, математици и поети, и им рекал: «Искам да измислите кратко изречение, което да може да послужи във всички възможни ситуации и да е валидно винаги». Мъдреците се оттеглили и мислили няколко месеца. Накрая се върнали при императора и му казали: «Измислихме изречението. Ето го, и това ще мине». Сетне добави: «Болката и мъката отминават, както и еуфорията и щастието. Сега знам, че не е вярно. Ще живея без теб, докато умра». Ти ме научи, че пламналите искри са единствена форма на влюбване и беше права. Даде ми любовта към изкуството, към книгите, към музеите, към балета, абсолютната щедрост по отношение на парите, големите жестове в подходящите моменти, точността в действията и в думите. Пълната липса на чувство за вина и свободата и отговорността, които това води след себе си. Вкъщи никой никога не се е чувствал виновен за нещо, ние мислехме и след това действахме и ако сгрешахме, нямаше смисъл да се чувстваме виновни, просто се нагърбвахме с последиците и толкова. Мисля, че никога не съм те чувала да изричаш думата съжалявам. Подари ми лудежкия смях, радостта от живота, абсолютното отдаване, любовта към всички игри, презрението към всичко, което ти се струваше, че прави живота по-малък и непоносим, низостта, липсата на лоялност, завистта, страха, глупостта и най-вече жестокостта. И чувството за справедливост. И непокорството. Съзнанието за светкавичната поява на щастието в миговете, в които той кацнало на рамото на някого и преди да излетяло отново. Спомням си как се гледахме през маса, отрупана с хора, как се разхождахме из някой непознат град или бяхме на сред морето и как и двете усещахме, че над главите ни се сипе вълшебен прашец и че може би няма да литнем на някъде, както твърди Питър Пан, но сме на косъм. Ти ми се усмихваше от далечината и аз знаех, че ти знаеш, че двете знаем и че тайно благодарим на боговете за онзи неблагоразумен подарък, онова идеално гмуркане в открито море, онзи розов залез, онзи смях след бутилка грапа и клоунадите, които изнасяхме, така че хората, които вече ни обичаха, да ни заобичат още повече. И величието, способността да назоваваме нещата, да ги виждаме, истинската толерантност към пороците и недостатъците на останалите човешки същества. Дълбоко се съмнявам, че аз съм я наследила, но знам, че когато е наблизо, я разпознавам и откакто теб те няма, я търся като гладно куче, като изцъклен наркоман в абстиненция, подушвам я, чувам я, разпознавам я, понякога ми е достатъчно едно движение на ръката, откривам я в начална форма у децата си, вежливостта, доброто възпитание, абсолютната липса на снобизъм. Всеки човек, който прекрачи прага на дома ни, а понякога идват някои много странни, наранени и луди хора, е посрещнат от внуците ти любезно, с любопитство, уважение, предпазливост и обич. И винаги когато минаваме с колата по край последния апартамент, в който живееше на улица Монтанер, аз с Кришум наблюдавам в огледалото за обратно виждане как големият ти внук мълчаливо повдига поглед към балкона ти. Мисля си, че може би бих могла да му кажа, че си на по-хубаво място, но знам, че не е вярно, защото от доста време най-много обичаше да си с внуците си и с мен. Някой ден ще си говорим много за теб. Аз вече започвам да дишам по-добре и почти нямам кошмари и някои дни усещам как вълшебните прашинки кръжат над главата ми, не са много и не се случва твърде често, но е само началото. Даже имаме нов обитател в къщи, казва се Крал, мъча се да науча децата да го извеждат на разходка всеки ден. Онзи ден занесох сакото ти на химическо чистене, ще ми го върнат в четвъртък като ново, казаха. Барселона, април 2014 година. Бележки под линия. 1. Бог от индуистката митология, пазител на цялата вселена. Б. Пехре. 2. Моето себе подобно, моят брат Фехре. Б. Пехре.
Тримата влъхви са Каспар, Мелхиор и Балтасар и според западноевропейската традиция те са поднесли дарове на малкия Исус Христос след раждането му. В Испания тримата влъхви носят подаръци на децата на сутринта на 6 януари. Б. Пехре. 4. Смята се за единствената горила албинос в света. Заловена е в екваториална Гвинея и до смъртта си през 2003 година. Е талисман на зоопарка в Барселона и една от емблемите на града. Б. Пехре. 5. Вид плодов ликьор, характерен за страните от Средиземноморието. Б. Пехре. 6. Студена доматена супа. Б. Пехре. 7. Югозападен вятър. Б. Пехре. 8. Задънена улица в Ехре. Б. Пехре. 9. Сладко от мляко, сварено на бавен огън с обилно количество захар. Разпространено е в почти всички страни от Латинска Америка. Б. Пехре. 10. Герой от комикса Приключенията на Тинтин. Б. Пехре.